Слава за бъдене името Ти, Всемогъщи Боже, благодарим Ти, че ни събра отново в Тоя молитвен дом на следобедна молитва. Ние вярваме, че преди ние да сме се събрали, Ти си тук и ни чакаш, за да изпълни своето обещание, че където двама или трима са събрани Твоето име и Ти си тук посред нас. Молиме Те, помилвай и благослови ни и ни дай Твоята благодат, защото сами нищо без Теб не можем да сториме. Да, Господи. Господи, аз Ти благодаря, че на това място преди 37 години Ти изцеряваше болни. В една книга бяхме записали над 100 души. По-късно дойдоха предатели, разтуриха това събрание. Молиме Те да им простиш, защото не знаят какво правят. Но ето отново се събираме пак на това място, или както народа казва, където е текло, пак ще тече. И ние Те молиме Твоята благодат отново на това място да тече и да изцерява болните и да изпълняваш, Господи, нуждите на Божия народ. Молиме Те, Господи, за съвършено изцерение на Петя. За съвършено изцерение на брат Димчо, на Гергана. Молиме Те и за Нора, и цария съвършено. Молиме Те за този брат, дошъл от Стара Загора с вяра. Господи, молиме Те за всички уния, които приемат, да сключат мир с небето, да сключат мир с небесното царство, съвършено изцерение на дух, душа и тяло. Молиме Те да ни опазиш от всяко зло, да ни опазиш от пътно-транспортни происшествия, от препъвания, падания, наранявания, настинки, всякакви видове заболявания, бактерии, вируси. Опази народа си, Господи, слава да бъде на името Ти. Благодариме Ти, Господи, че изпрати Святия Дух да бъде с нас и да ни припомни всичко, каквото Ти си говорил. Благодариме Ти, Господи, молиме Те, Душе Святи, дойди сега посред нас, посети ни, изпълни ни с силата си, Душе Святи. Нека всеки един, който е прекрачил прага на Твоя молитвен дом, да усети Твоето присъствие. Слава да бъде на името Ти. Слава Тебе, Господи. Слава да бъде на името Ти. Благодариме Ти. Славиме Те, величаваме Те, Свята Тройце. Поклон на Святото Ти име. Отец, Син и Светия Дух. Амин. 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 Така, трябва да има и музика. Да хвалиме Бога. Детска ли ще ни дава тон? Само Дози
Amen.
живота вече не алілуя, всичко тебе імамо Христе. Не Явор от Пенсилвания, от Америка ни поздравява. Ние се молихме за него, той имаше някакъв сън, че го заплашва някакъв зъл човек, че ще унищожи него и семейството му. Ние се молихме на Болина Ливада за брат Явор, може би си спомня някой от вас. Да. В Сълта са пътували в Америка по магистралата, изкачват няколко сърни, една се паникьосва, връща се и се хвърля върху колата. Всички стъкла на колата са помлени, отгоре покрива е смачкан. Той, жена му е карала колата, той, жена му и трите му деца няма дръскотина на никой по телата. Господ ги е опазил и той благодари на Бога, слави Бога. Благодари на вас, че сте се молили за семейството му, но ето виждате, Бог предупреждава, че има опасности. Ние знаеме, че нашия враг злобее срещу християните, но в крайна сметка, като се молиме едни за други, виждате, че Господ праща ангелите си и ни опазва. Наскоро ми се обади сестра Теодора, ние ходихме с Димчо да се молиме за баба й. Тя си премина, след като ние ходихме, до Теодора имаше няколко откровения, че баба е в небето при Бога, тя прие мирния договор, съгласи се да прости на тия магиосници, които и нос пращаха яйца, боклуци, и да прости на всичките си, на всички, които я мразеха и така нататък. Казвам това, защото вчера пак се обадиха от Варна, коментирали са мирния договор и са се смяли и се присмивали на този мирен договор.
Ние се молиме за едно момче Данаил, той казва, аз напълно вярвам, че Господ иска да сключи мир с небето, защото ние ще разгледаме сега проклятията. Аз ви обещах, че преди един месец Господ ми говори, вярвам, че от Бога, говори за блаженствата и проклятията. И горко. Блаженни и горко. Горко, какво значи? Проклятие. Блаженни, какво значи? Благословени. Блаженни сме, говорихме за блаженствата, защото се проповядва така нареченото ново благовестие. Господ Исус е съвършена любов. При Него нема нито заплахи, нито предупреждения. Той е съвършена любов. Той царява безусловно. Той на него обича всички човеци, иска всички да се спасат и в крайна сметка всички ще се спасят. И ми дадаха една книга да прочета, в която тая книга пишеше, че включително Юда Искариотски ще бъде спасен. И ние ще можем в небето да разговаряме с Юда Искариотски и да го питаме ти защо предаде Исус. Разбирате ли това ново богословие? Какво прави? Така нареченото положително мислене, което измества Божието Слово. Един ден брат Димитър каза, евангелистите не четат Стария Завет и това е голема грешка. Проповядва се, че Стария Завет вече му е минало времето, Стария Завет не важи. Обаче целото Слово Божие от Битие 1 до 22 глава на Откровение важи. Защото е Слово Божие. Некои неща не е верно, че са отменени. Попадна ми един учебник по-еврейски. В този учебник пише, Мойсей е казал, мрази, обичай ближния си, мрази неприятели си. Обаче Исус Христос казва, не е така. Той казва, че е по-различно. Ама не казват какво казва Исус. Нали? Мойсей казва, не прелюбодействай. А Исус казва, не е така. И виждате ли как учат децата? И този Исус Христос е Бога на християните. Така завършва урока. И този Исус Христос е Бога на християните. Ние знаеме, че Господ пази еврейския народ, защото има обещания, които ги е дал на Авраам, Исак и Яков. Той няма да се отметне от обещанието. Но ние ще видим какво става с Израел, какво става с Галилея. Има една много хубава песен Галилея, Галилея. Обаче ще видим какво става с Галилея. От Галилея не е останало нищо. Капернаум, Витсаида, Хоразин. Днес археолозите не могат да намерят нищо от тях, всичко унищожено. В еврейската война тия три града са били изпепелени. Защо? Защото Исус го казва, горко ти, Капернауме, горко ти, Витсаидо, горко ти, Хоразина. Ако чудесата беха станали в Содом и Гомор, те щеха да се покаят. Това е Галилея. От Галилея не е останало нищо. Обаче, нещата се показва само едната страна. Само едната страна. Горко ти, какво значи? Проклета си, проклета си, какво стана в Капернаум? Осма глава си прочетете от Матея. Чудеса. Доведаха много вече, като се свечери. Всички болни ги цари. Един стотник имаше болен слуга. Какво стана слугата? Иди си, слугата ти е здрав. И когато той отиде и провери кога е бил. Какво стана с тъщата на апостол Павел? И царили, и цари. Много и царени. И затова сега ще прочетеме и ще говориме за проклятията или горкови. Аз вярвам, че Господ нарочно го вярвам, че не е случайно да ни говори това, защото нещата се замазват и ние се подлъгваме и вече сме във времето, когато се изпълни това предупреждение на апостол Павел, който каза в Ефес
а и самите вас ще излезнат ученици, които ще говорят изопачено. А до Тимотей пише, ще си насъберат учители, които да им гаделичкат слуха, да им говорят, не се притеснявайте, може да крадете, да лъжете. Ето дойде скоро при мен един там Алексей, иска да говори с мене, ходил е там по църквите, какво е ходил и какво се го науча, ама това е, вика, истината, брат Петър. Исус е умрял за всичките грехове на целия свят, които са извършени преди Него, по времето на Исус, и след Него ще бъдат извършени. Той е умрял за всичките грехове и за нашите грехове, които в бъдеще ще извършим, Той ни е простил. И вие ли вярвате? Не. Исус се представя като един, нали, наш, да го кажа, адвокат, който винаги ни защищава, ние сме престъпници, разбойници, крадем, лъжем, и Исус ни прощава. За всичко ни прощава. Обаче не е така. Исус предупреждава. Исус заплака за Ерусалим. Какво стана с Ерусалим? 1 100 000 души загинаха в юдейската война. Дойдоха при него и му казаха: Пилат е смесил кръвта на галилейци с кръвта на жертвите им. Какво отговори Господ Исус Христос? Мислите ли, че тия галилейци беха най-грешни? Не, казвам ви. Но ако не се покаяте всички, като тях ще загинат. Тия галилейци, които бяха дошли да му кажат: и вие ще загинате. И по време на юдейската война, тия три града, за които Исус говори, няма ги, изчезнали са. Всичко е било изтребено. Защото не са се покаяли. Днеска времето е същото. Хората не искат да се покаят. Искат да слушат хубави работи, красиви работи. Бог изцерява безусловно. Наистина има два случая, за които Бог изцери. Но ние знаем ли кой се е молил за тия хора? Кой се е молил за тия хора? Защото много хора, ние бързаме да съдиме хората. Но в моето село имам там един роднина, генерал Димитров. Комунист, генерал, командваше поделението в Доброславци. Обаче аз като съм на село, всека неделя неговата майка с едно цвече и с няколко свещи отива на църква. Баба Радо, какво правиш? Фарчи по облаците. Денем и нощем се моля за него. Вие знаете ли това, че за такива хора майките и бащите им се молят и викат? И Господ ги изцерява безусловно. Това знаем ли? Не го знаем. И каква е целта? Целта е, че ние и да грешим, и да правим каквото си искаме, Бог е любов, Бог ще ни милва и Бог ще ни благоставя. Защо ни даде Господ този мирен договор? За да се покаяем. Защото ако не се покаяме, като тях ще измреме. И затова аз ще почета тия няколко горко-горко, да разсъждаваме върху това горко. Горко ти, Хоразине, горко ти, Вицаидо, защото ако в Тир и Сидон се бяха извършени чудесата, които станаха у вас, отдавна те биха се покаяли в вретище и пепел. Но казвам ви, на Тир и Сидон ще бъде по-леко съдния ден, отколкото вам. И ти, Капернауме, който до небеси се въздигнал, до ада ще се провалиш, защото ако в Содом бяха се извършени чудесата, които станаха в тебе, той щеше и до днешен ден да остане. Но казвам ни, че земята Содомска ще бъде по-леко в съдния ден, отколкото на тебе. Горко на света от съблазните, защото съблазни трябва да дойдат, обаче горко на оного човека, чрез когото съблазън доходите. Горко на оне човек, който и ще да е, цар, папа, патриарх, президент, чрез когото идва съблазън. Чувате? Да. Няма милост. Няма. Горко на човеци, които носят съблазни в църквата. Горко им. Но то минава по край ушите. Ех, да, да, така е, верно. Ако те съблазнява ръката ти или ногата ти, отсече ги и хвърли ги от себе си. По-добре е за тебе да влезеш в живота без ръка или без нога, отколкото с две ръце и с две нозе да бъдеш хвърлен в огън вечни.
Ако те съблазнява окото, ти е извадило и хвърлило от себе си, по-добре е за тебе с едно око да влезеш в живота, отколкото да имаш две очи и да бъдеш хвърлен в гена огнен. Тук някои може би ще се спънат и ще си мислят, че в небето уния, които са си отрезала крака или ръката или окото, небето ще бъдат с един крак или с една нога или с едно око. Няма такова нещо. Там няма да има крака, нозе като тук. Там нещата са духовни. Там ще бъдем в съвършен такива, каквито би трябвало да бъдем, ако стоим до край, разбира се. Защото Исус го казва. Много хора обещават, не се притеснявайте, ама Исус казва, който стои до край, спасен ще бъде. Който стои до край, това не го говорят от амвоните. Не се говори. Не се притеснявай, нямаш проблеми. Разбирате ли колко опасно съблазните какво представлява? До сега никой не си отрезал ни крак, ни ръка, ни си извадил окото. Но Исус предупреждава колко са опасни съблазните. Колко са опасни съблазните. За да тръгнеш, да отидеш, да извършиш престъпление, да се съгласиш, да предадеш брат ти, да извършиш престъпление, без да ти мигне окото. Гледайте да не презирате едного от тия малките, защото казвам ви, техните ангели на небесата винаги гледат лицето на Мой Отец Небесен. Гледайте да не презрете некои от тия малките, които вярват. Кои? Пияниците, блудниците, малките, наръст, сакатите, обладаните, демонизираните. Гледайте да не ги презрете, защото техните ангели гледат лицето на Бога. Като бехме в дружба, дойдоха едни пастири да ни слушат и аз точно това четех и разказах за един ангел, който имах сън, че стои на стълбите на свети Александър Невски и аз влезнах, разходих се и с Александър Невски, разгледах храм паметника и на вратата казах празна работа, така бех научен. И през нощта сънувам, че точно на вратата един ангел разперил криле, грамаден, държи един толкова голем меч, мечът гори като оксижен. Нали виждали се като заварват с оксижен? Мечът гори като оксижен. И мечът му е над главата ми. И ангела ми казва, ти защо казваш, че богослужение извършено в Божието име е празна работа? Ти защо каза? Вие разбирате ли? Помислете си, не сте ли казали и вие, че литургията е празна работа. Литургията е празна работа. Отивам в една църква, Господ ме прати в една църква, сяди. И казвам, иди кажи на проповедника, дай му книгата на Свети Йоан Кръстацки и му кажи, чети тая книга и се сравнявай с този човек. И аз отивам с книгата, имаше проповед, проповедника, говореше хубаво за новорождението, че трябва да се родиме, трета глава от Йоанна, отново. Но накрая казвам, имахме едни гости от Англия, но тия гости, днеска ги няма между нас, брати и сестри, защото са отишли в Александър Невски да слушат литургия. Може ли един новороден човек да слуша литургия? Разбирате ли, Святия Дух е знал какво ще говори, той го е намислил вече. И между другото ми каза, дай му тая книга и му обясни какво значи литургия. И аз му давам книгата и го питам. Знаеш ли какво значи литургия? Не знам. Е, защо говориш против литургия? Не знам. Сънуваш сън да ти донеса тая книга, да прочетеш тая книга и да се сравняваш този човек. Той се смея, казва, теб те води някакъв дух, но не се знае източника му. Аз го попитах, колко души сме в църквата? Двама. Не е верно, вика, трима сме. Третия не го виждаш. Но в съдния ден той ще ми зададе най-напред въпроса на мене. Ти даде ли му книгата? Обясни ли му какво значи литургия? А следващите въпроси ще бъдат към теб.
дай ми книгата. Но я хвърлил там и я дал на апостоли. След няколко дни този пастир катастрофира и му се наложи много време да лежи в гипсово корито. Наложи му се да ходи с патерици и като ме видеше, млъкваше като влезе аз в църквата. И той разбра откъде е източника, който го предупреждава. И когато се даде видение на Панчо или на друг, на някой от вас, не бързайте да ги отвалят. Не бързайте да ги отвалят. Освен ако говорят от себе си, философстват или объркват Словото Божие. Не може Святия Дух да каже нещо противно на това Божие Слово. Не може. Не може да каже нещо противно на Слово. Ако се говори нещо противно на Слово, бъдете сигурно, отвърляйте го без да ви мигне окото. Отвърляйте го спокойно. И затова казва апостол Павел, когато някой видение, откровение, съновидение, да го разказва като такова, като сън, като видение, откровение. Останалите какво да правят? Да разсъждават. А не да приемат така, да не казвам като каква дума. И така тия братя също дойдоха там, пастирите, и казаха, като чуха за този ангел, нали, за меча, ние не вярваме в никакви ангели. Сестра Ваня, няма я между нас, но тя казва, няма да говориш против пастирите. Аз не говоря против пастирите, а говоря против лъже пастирите, които не вярват в ангели. Вие прочетахте ли тук, че всеки си има ангел? Вие вярвате ли, че аз имам ангел и вие си имате ангел? И ангели ни пазят. И те ни помагат. И те ни повдигат, да не спънеме краката си. Те ни помагат. С нощи ми се обади едно момиче, незрящо момиче, което се е молило. Ние се молиме за него. И каза, сънувах много хубав сън и чувам твоя глас, че се молиш за мене. И аз се моля за тебе. И изведнъж дойдоха двама ангели и застанаха и ме питах, кои са тия ангели? Ма викам, един е твой ангел, други е мой ангел. Аз се моля за тебе, ти се молиш за мене. Иска ли го това Господ? Ами вместо да се критикуваме, не е ли по-добре да се молим? Тимчо да се моли за мен, аз за него. Панчо да се молим за мен. Христо да се моли, аз да се моли за него. Брат Колича да се моли за мен, аз за него. Нали това иска Господ? И тогава ангелите се радват. И тогава ангелите се радват. Няма ангели. Как да няма ангели? Техните. Сега Исус лъже ли, като казва техните ангели? Винаги гледат лицето на Моя Отец Небесен. Те гледат към Бога и ни защищават. Или и се молят за нас. Затова, ако ги презреме, какво ще стане? Ще пострадаме. А какви са последствията, кажи, от това, което стана, където не вярват в ангелите, после дойдоха да се молиме, кажи, какво стана? Тия хора, които не вярваха в ангелите, дойдоха да се молиме за възкресяването на снаха им. Но нямаше възкресение, защото те бяха извадили мозъка от главата им. И така, гледайте да не презрете някой от тия малките, защото Син Човечески дойде да подири и да спаси погиващи. Горко вам, книжници и фарисеи, лицемери, задето затваряте Царството Небесно пред човеците, защото нито вие влизате, нито влизащите пускате да влязат. Горко вам, книжници и фарисеи, лицемери, задето изпояще домовете на вдовици, лицемерно дълго се молите. Кои са тия лицемери, които пречат? Които пречат? От опит много вярващи знаят, че най-ревностните християни за отделните вероисповедания стават най-жестоки престъпници. Най-жестоки отстъпници от вярата. Най-ревностните защитници за това вероисповедание, за православието, за католицизма. Историята го показва. Най-ревностните.
Какви беха фарисеите и книжници? Какво им каза Исус? Зми, рожби и хидни. Исус е само любов, само любов. А тия думи? Зми, рожби и хидни. Как ще избегате от осъждението за гената? Защо беха такива? Ще разбереме по-надолу. Нито вие влизате, нито на влизащите позволявате да влезат. Как? Като поставяте бремена непосилни за човеците. А Господ иска какво да кажем? Да си изповядаме греховете, да му кажем какво ни мъчи, да му кажем, Господи, това ме тормози, това ме мъчи, това сгреших, съжалявам. И Той е готов да помогне. И Той е готов да помогне. Които изповяждате домовете на довиците и лицемерно дълго се молите. Имам два случая в моя живот. Един е с Петър Боргов. Отидахме при една сестра, Станка вдовица, самотна. Тя беше си сключила договор с един евангелски пастир, с семейството му, те да я гледат и когато тя си премине, да наследат апартамента. Когато отидахме с покойния брат Петър Боргов, тя изплака пред нас и казва, нямам коричка хляб, нямам нищо за ядене, моля ми се, идете да ми купите един хляб и две кисели млека. Ние отидахме, купихме и я посъветвахме да развали договора с този пастир и да се намери едно семейство, което наистина да се грижа за нея. Тук ли е Любомила? Да. Ето. Любомила и майка й сключиха такъв договор с една жена. Една жена, която беше на 99 години беше и тя, майка й, моята сестра някой път помагаше, брати. Денонощно имаше човек при тая жена и когато тя каже, яде ми се компот от вишни, веднага се намира компот от вишни, яде ми се еди коси, те тичат и тая жена я гледаха до, мисля, че навърши 99 години и наследиха апартамент. Да, може, но трябва да се грижат. А те изпояждат. Другия случай с Христо Петров отидахме. Друг случай в младост. Да видим една сестра, вдовица. Тя беше сключила също договор с едно семейство вярващи. И когато отидахме, брат Христо носеше един хляб. И тя, моля ви се, може ли да ми дадете малко хляб? Той чупи така един крайшник. И тя започна да яде, ама лаково изяде хляба. Дойдоха гледачите и аз им казах, абе така ли гледате тая жена, бе? Абе защо не даваш хляб, бе? Тя ще оставя апартамент, а ти не й давате хляб, не й давате да ядете, да умре по-бързо и да вземете апартамента. Не е за това. А защо е? Ми тя дава от хляба, вика на гълъбите. Еми нека да даде няколко трошички и на гълъбите, бе. Еми ето го това, което Господ го говори. И сега това се отнасяло за еврейските фарисеи. А за днешните фарисеи не се ли отнася? Ми за днешните фарисеи се отнася. Ограбват, не знам какво стана с тая вдовица, но това, тия два случаи съм ги видял с очите си и го казвам пред Бога. Казвам го пред Бога, че днес също се прави по същия начин. И тия хора, тия гледачи, лицемерно дълго се молят в църква. По-надолу четеме горко вам. Водачите казват, че ако се закълнеш в храма не е нищо, ако се закълнеш в жертвеника не е нищо, ако се закълнеш в златото е нещо, ако се закълнеш в жертвата е нещо. И Исус им отговоря, кое е по-важно? Златото или храма, който освещава златото? Жертвата или жертвеника, който освещава? Кое е по-важно? Обаче, ако се закълнеш в храма, ако се закълнеш в златото, ако се закълнеш в жертвата, ако се закълнеш в жертвеник, задължаваш се винаги. Не може, не е нищо. Не е нищо, защото закълнени се човек пред Бога, няма значение в какво се кълнеш. Ти си задължен да си изпълниш клетвата, не я ли изпълниш, ще ядеш бой.
Неразумен човек прави пребързан оброк. И защо ти е, синко, да разгневяваш Божият ангел и да правиш пребързан оброк? Помисли и тогава кълни и тогава се заклевай. Защото като се закълнеш, може да сгрешиш. Може да сгрешиш, защото си мислиш, че си прав. Ето аз ви казвам. Дойде при мен брат Цето и казва: сънувах сън, иди кажи на Петър Велев да не псува. И аз му казвам: пред Бога се заклевам, че не съм псувал. Той дойде втори път. Иди кажи на Петър Велев да не псува. Аз ти казвам, че не съм псувал. И през нощта съм му: ела да видиш дали не си псувал. И ми се прожектира един случай, когато аз казвам на един мой работник: Гошо, омръзнаха ми твоите цигански номера. И тогава колегите започнаха да го псуват. И Святия Дух ми казва: ти напсува Георги с устата на колегите си. Ти даде повод да се псуват хората. А ние сме готови. Заклевам се! Къде се заклеваш? Затова никога не се кълнете. Никога, ни в небето, ни в земята не се кълнете. А тук фарисеите така ги нагласяват работите. И това, какво значи това? Горкова, проклети да сте. Фарисеи, книжници, проклети да, това значи горко. Това значи горко. Горко вам, книжници и фарисеи, лицемери, задето давате десятък от гънуза, копъра и кемиона. От малките работи дават хората десятък, за да се покажат, нали? А къде ви е правосъдието, милост, вяра? Това трябва да правите и онова да не оставят. Водачи слепи, които комара прецеждате, а камилата поглъщате. Горко вам. Защо поглъщат камилата? Защото има такова предание в Израел, че когато там имало много блата, особено около днешния Тел Авив, това всичко е било заблатено. И са докарали еквалиптови дървчета, посадили са ги сега, и тия еквалиптови дървета са измукали блатата и е на местото на тия блата е построен Тел Авив. Имало е много такива заблатени, имало много комари, комари. И когато пиели вода или пиели вино, особено вино, кацали комари на чашата и те прецеждали комарите през зъбата, за да не ги глотнат. И това е добре, прецеждат комари. Обаче ядат камилско месо. А камилското месо какво е? Нечисто. Хапват си камилско месо, а комарите да не станат, да не станат нечисти. Така и ние някой път се правим да не се докосвай до мене, защото съм много свят. Не се докосвай. Да не правим и ние по същия начин. Горко вам, книжници и фарисеи, защото чистите отвън чашата и блюдото, докато вътре те са пълни с грабеж и неправда. Отвънка се чистите, отвънка се варосвате, варосани гробници и по-надолу кът. Евреите са имали обичай да си варосват паметниците и гробници, за да може по този начин да не се осквернява. Когато един човек се докосне до един паметник, нали, той се осквернява, но ако е варосан с вар, няма да се оскверни. Така са вярвали хората и са варосали гробници. Обаче гробниците какво представляват? Пълни с мъртвешки кости. Мъртвешки кости. И той ги сравнява точно на такива, които отвънка се правят чисти и смирени. Има една картина от Иванов, Третаковската галерия, който посети Москва, да я види и да се загледа в нея. В цял раз грамадна картина, колкото може би ширината на тая стая. В цял раз са нарисувани Йоан Кръстител, фарисеите, садукеите, бъдещите апостоли и всички са в едни естествени пози. Има обаче един човек, който е застанал в много смирена поза. Той е направил една такава смирена физиономия. И там екскурзоводача казва: знаете ли кой е той? Юда Искариот. Той е направил такава физиономия.
на много смирен и много свят човек. На много смирен човек. Фарисеите са правили същото. Правили са се на смирени. В тая картина Йоан Кръстител с едната ръка посочва фарисеите, а с другата сочи Исус, който идва от далечината. Ето Божият агнец, който взима греха на света. Гробници варосани, идете, столете дела достойни за покаяние, елате да ви кръста. Кой ви подсказа да бягате от идещия гняв? Ние живеем в същото време. Некой ни подсказва, че идва Божия гняв. Това, което става и целия свят, сега знам, че между вас има хора, които ще кажат, това е измислено. Ама когато това засегне дъщеря ти, сина ти, или жена ти, или мъжа ти, ще видиш дали е измислено. Тогава ще разбереш дали е измислено. Тогава ще видиш измислено. Това се прави нарочно. Целият свят идва проклятие върху целият свят. Така говори Божието Слово, че ще дойде това време. И то идва. Четете Откровението. Блажен он е човек, който чете Откровението и разсъждава върху думите на това Откровение. Блажен е, който ги чете. Защото ще разбере времето, когато живеем и ние. Така, въросаните гробници, казахме за тех, защото се оприличават на такива. Горко вам, книжници и фарисеи, лицемери, задето зидате и гробници за пророците, украсявате ги и украсявате паметниците на праведните. И казвате, да бяхме в дните на нашите бащи, не щяхме да станем техни съучастници в проливане кръвта на пророци. С това сами против себе си свидетелствате, че сте синове на ония, които избиха пророци. Допълнете прочее вие мярката на бащите си. Змии, рожби, ехиднини, как ще избегнете осъждането за гиената? Защо казват тия думи Господ Исус Христос? Защото те казват, да бяхме ние, нямаше да осъдиме пророците. А какво направиха те, които казаха, да бяхме, ние нямаше да осъдиме? Какво направиха? Ами осъдиха Исус. Същите. Осъдиха пророците. Избиха пророците. Същите. Какво правим днес, тия, които се кланят по паметниците и носят венци на паметниците? Същите. Абсолютно същата история. Някога сънувах Васил Левски, че не приема нито един паметник и нито едно цвече, което е с държавни средства. От Министерство на един, кое си гласуват един венец и носят на Васил Левски. Казва, не ги приемам. Не ги приемам. От президента. Той плати ли ги от джоба си или президента купи венеца или от президента? От президента. Не го приемам ли си? Не го приемам. Има некои дечица или ученици, купат един карамфил и занесат на Левски едно цвече. Не го приема. Не го приема. Затова ето аз пращам при вас пророци и мъдреци, книжници. Едни ще убиете и разсмете, а други ще ви чувате в синагогите си и ще изгонвате от град по град. Избиха ли пророците? Избиха ли апостолите? Само един. Ама той па беше заточен, Йоан. Другите, всичките бяха избити. Истина ми казвам, всичко това ще падне върху този род. Впрочем, син човечески отива както е писано за него, но горко на оня човек, чрез когото син човечески ще се предаде. Добре щеше да бъде за този човек, ако не се бе родил. Не знаеме колко големо ще бъде неговото наказание. Ние разбираме, че ще бъдат наказанията различни. Горко ти, Хоразине, Бицайдо, горко ви, защото ако Содом и Гомор беха се покаяли, нали, те щеха да получат по-малко наказание. Значи има различни наказания. В Ада не са всички от един знамената. Едни ще бъдат в много тежко състояние. Не мога да кажа така, Данте Алигери ги е видял по един начин, нали, дали това са му дадени като откровени или той така разсъждава. Пилат вечно си мие ръцете и вечно ръцете му са в кръв. Нали? И други подобни откровени.
Горко вам, богатите, защото получавате своята утеха. И сега към къде отива финансовия просперитет? Къде отива финансовия просперитет, който е толкова модерен сега по целия свят? Всеки християнин милионер. Нека има милионери. Нека има проспериращи, нали, хора, които със своето знание, умение са успели, нали, и те дават и работа и на другите. Това е добре, но ако задачата ти и целта ти е да натрупаш богатства, защо се паникьосали сега за, не знам, за тая банка международна? Защото богатствата им нещо ще стане паника. Няма да могат да се оправят с... Ще се знае богатствата им къде отиват. Тая международна банка ще знае кой какво има и откъде краде и какво краде. И затова са паникьосали. А тия сиромаси, вие страх ли ви от това, че сега ще има такава банка? Не. Некой страх ли ви? Не. Ама не ви е страх. Горко вам преситените сега, защото ще изгладнете. Горко вам, които се смеете сега, защото ще се наскърбите и разплачете. Това да сте го чули по сега модерните проповедници. Да сте го чули. Нема и да го чуете. Защото се проповядва. Не се притеснявайте. Радвайте се. Веселете се. Не бойте се. Всичко е чудесно. Това е съживление. Това не е съживление. Това е воодушевление. А воодушевлението много често води, идва с обратен знак, злоба и отмъщение. Тие, които викаха Осана, не всички, разбира се, но голяма част от тях след няколко дни викаха Разпни го. Разпни го! Тие, които викаха на времето, нали, и крещеха по площадите, Желю, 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 след това викаха проклет да е Желю. Проклет да е Желю. Същите. Защо? Има си причина. Но ние не можем да участваме нито в едното, нито в другото. Защото като го величаваме до небесата, ние му се кланяме. А ние трябва да се покланяме само на Господ. Защо той е човек. Бил цар, патриарх, папа. Да го почитаме, да го уважаваме, но не да го величаваме до небесата. Който и да е. Който и какъвто и ще да е. Горко ви, когато всички човеци ви похвалят, защото така говореха за лъже пророци. Горко ви, когато започнат да говорят за вас, ти си велик проповедник, ти си велик пророк, ти си велик евангелизатор, ти си велик, ти си велик. Велик е само Бог. Велик е само Бог. Всички ние сме, един брат казва, човечета. Всички сме човеци. Грешни, немощни, слаби човеци. Велик. Велик е само Бог. Горко вам, фарисеи, които обичате предните седалища в синагогите и поздравите по тързищата. При нас дойде един тук в това събрание. Я бехме закъснели. Някой път тук оставахме до 1 часа, до 12. Влизал там един мъж и казва, видях, че се свети. Моля ви се, може ли да ви помогнете? Тръгнал съм да си самоубивам. Не може да се живее от дома. Тръгнал съм да се самоубивам. Излез напред, ела тук, ще се молим за теб. Как се казваш? Димитър. Защо ще самоубиваш? Аз съм електротехник, работя в железниците. Жена ми е магьосница и нощно време не може да се живее. Не мога да спа по цели нощи. Ходи, прави магии, занимава се с магии, плаща ти за тая работа, да отиде да умъртви некога, да отиде на некога, да направи пакот. И след това тия бесове идват върху мене, газат ме, мачкат ме, душат ме, не мога да живея, ще се самоубия. Помниш ли го? Помня. Молехме си ние за него, дойде следващата събота. Какво става, Димитър? Спъ като агънце. Спъ като агънце.
Ама може ли да доведа магиосницата да се помолите и за нея? О, разбира се. И той излезе водия тябва ни. Влезна на вратата, ама застана така на пътеката. Готова да бяга. Да бяга, да веднага да избега. Викам, ела бе господо. Не, тогава беше другарко. Ела бе другарко. Ние тука не ядеме магиосници. Не се притеснявай. Ела напред, ела. Ела, молихме се и за нея. Може ли да доведа и синовете? Заповядайте. Доведа и синовете. Викам, избери си къде да ходите на църква. И си избраха една евангелска църква. 50-та евангелска църква. Отиват там, седат на първия ред. Пастира слиза им казва, ако обичате, освободете първия ред и идете там на последния ред. Защото са дошли американци, и те трябва да седнат отпред. Тия хора се разсърдиха и вече не стъпиха на църква. Господа американци, защо трябва да седате на първия ред? Защо не седнете на последния? Седнете на последния, колкото сте американци. Във Франция, след службата, не ме заобиколиха там французите, ама вика, теб мое да те пипнем. Не ми пипайте ми, те пошлаха да ми пипат. Французи, французойки, момчета, абе, пипайте ме, не се бойте. Защо ме пипате, бе? Защото вика, американците не дават да ги пипнеш. Идват с бодигардове и ги пазат няколко души, некой да не ги пипне. Некой да не ги пипне. И трябва... Моля? Пастири, така ли? Ма пасторите разбират. Имат си бодигардове. Ама теб не те ли е страх? Абе, после ме е страх, бе. От кого да ме е страх? От вас, от християните. От кого да ме е страх? Брат Димитър ме пита. А, не ме пита, ами аз казвам. Болестите, които са в България, са същите и във Франция. А той ми отговаря. Защото грехът е същия. Помниш ли? Защото грехът във Франция и грехът в България е същия, бе, бро. Затова. Ма как може, викам, какво ще кажеш за благословението от Торонто, и аз казвам, шоу, как така шоу? Еми така шоу. Това е благословението от Торонто. Горко вам, задето зидате гробници на пророци, които вашите бащи избиха. С това свидетелствате за делата на бащите си и ги одобрявате, защото те избиха пророците, а ви им зидате гробници. Горко вам, законници, задето взехте ключа на познанието, сами не влязохте и на близащите попречихте. Ето, говорихме вече за това, че същите тия, които зидаха гробниците на пророците, се оказа, че са синове на пророците и убиха Исус и гонеха и избиваха и апостолите. Взехте ключа на познанието, сами не влязохте и на близащите попречихте. Как? Има един библейски речник, е толкова дебел, може би към 500 страни. Той е написан и одобрен, нали, той е одобрен от американски професори, доктори, но е одобрен от наши тук професори. Професори, доценти, един списък има от учени, професори и доценти. Тия професори и доценти са написали тоя голем речник. И в този речник пишат, че майката на Господ Исус Христос е родила 5 синове и 5 дъщери. Какво означава? Откъде ги избриха? А, откъде ги измислиха? Тия професори нито влизат, но и на влизащите пречат. Защото по този речник се учи в Библейския институт, и излизащите пастири вече знаят, че Дева Мария родила 5 дъщери и 5 синове. Пазарджик се проповядва. Ето. Във всяка църква евангелска е това нещо. Във всяка евангелска църква се проповядва тая лъжа. Айде, не съм бил във всичките, ама в тия, които съм бил, нито влизат, нито на влизащите позволяват да влезнат. Нито на влизащите, нито влизат. Професори завършили са богословие. Едни в Америка, други тук в България. Еми, горко им. Ето, за тях се отнася.
за текста, откъде ги измислиха? Откъде ги измислиха тия пет дъщери? Ние го чухме с брат Димчо и свидетел. Нали, в Пазарлик, как се казва? Добра жена, пастирка, дошла от Канада и казва, пет дъщери и пет синове. И Димчо и казва, ще гориш в ада. За тия думи ще гориш в ада. Какво? Аз да не съм, вика... Еретичка. Еретичка. Да не съм еретичка. Ами еретичка си бе. Вижено, еретичка си бе, ще гориш в ада. Чуйте ме, внимавайте. Внимавайте с тия лъжи. Нито те влизат, нито навлизат, ще те позволяват да влезат. Това като го говорят, заквасват цели общества и те се препират и казват да. Исус е имал пет сестри и четири брати. Това е само една от лъжите, а вътре има един куп лъжи, други лъжи. И тук бихме апостол Юда говори за тия, които не знаят какво говорят, не знаят какво вълнуват. И ние сме свидетели, как съжалявам, че го казвам, един брат, който от 50-та църква, толкова много съм се насърчавал, Бачо Киро съм го слушал, нали, от Хасково и беше там някъде отдолу, даваха го нали, по негово, там, негово служение, написа си на подметката Сатана и почна. Сатана, аз те смачвам, ти си гасеница, ти си червей, ти си не знам какво, ти си не знам какво. Вижте какво пише апостол Юда. Ами Михаил Архангел, когато се препираше с дявола за Мойсеевото тяло, не посмя да произнесе хулна присъда, а рече, Господ да ти запрети, а тия хулят това, що не знаят, което пък по природа, като безсловесни животни знаят, в него се разтляват. Горко им, защото тръгнаха по Кайновия път, хвърлиха се в користовата заблуда на Балам, загинаха в упорството Корея. Защото ако... А, тук е друго вече. Ние знаем и за такива хора, които закъсаха и не могат да се оправят. Съжалявам, трябва да го кажа. Нали, неколко от една църква, която вършеше тия дела, си самоубих. Едно момиче от Любен. Едно момиче младост 3. Едно момче от художествената академия, дъщерята на Желю Желе. Всички те са свързани с тази църква. И дойде човек от градско управление на МВР, от дома. Искам да говоря с теб. Тия хора, тия млади хора се самоубиха. Пет души. Защо се самоубиха? Е, заради това. Дяволе, ти си никой. Аз те смачвам. Ние в понеделник се събирахме от дома. Един ден дойде едно от тия петте деца, удари по масата и каза, не Исус Христос, а Сатана е спасител на човешката душа. Всички се изсмяхме. Тя се ядоса, удари втори път. Добре, 50% Исус е спасител, 50% Сатана. Момиченце, нема 0,0001% за Сатана. 100% е спасител Исус. Няма друг. Няма друг спасител на човешката душа. Откажи се от тая лъжа. На вратата ми попита, да идвам ли втори път. Ако идваш тук да ми преповедваш Сатана, не идвай. И тя не стъпи втори път. След 2 месеца дойдоха и ми казаха, че се е хвърлила от 8-ми етаж и самоубила. Тогава дойде нейната сестра и ми разказа. Правила е тая глупост. Дявол, ти си никой. Ти си нищовист. Ти на къв се правиш? Дяволе. И като е излезнала от църквата, е чула глас. Сега ще ти кажа кой съм. Той не със всеки се занимава, но сега на теб ще ти кажа кой съм. И както е вървела по край гарата, граба я една сила и я хвърля в една локва с горело масло. Там някакъв автобус е източил, този шофьор е бил много
не си източил горелото масло в едната реки и направо в на земята. И я объргали в горелото масло. И казва, ако ти от този момент не почнеш да проповядваш, че Сатана съм спасител на човеците, първо ще направя така да те изнасиля, второ ще направя да те прибият от бой, ще направя да те унижава, това ще направя, това ще, онова ще направя. И наистина тия неща започват. Тя започва да проповядва, но двама таксиметрови шофьори изнасилва и накрая тя се самоубива. Баща й дойде, плаче дома, защо? И той е служител от градско управление на МВР ми пита, защо? Ето защо. Защото архангел Михаил не посма да изговори хулна дума. А те говорят каквото не знаят. Откъде дойдоха тия учител, ти си черва и ти си гасеница? Те знаят ли кой е Сатан? Засеняваш героин. Засеняваш херови, целият свят лъжи в лукави. Целият свят. Това не е лъжа, че той казва. Ето царствата, които съм ги спечелил. Как ги спечелил? Като ги открадна от Адам. Като тия царства, тая земя беше дадена на Адам и Ева. Но Адам я продаде на дявола и той владее всички царства в целия свят. И сега ние ще правим рай на земята. Няма да стане, не се заблуждавай. Нито ще стане в Съветския съюз, нито в Америка, нито в България, рай няма да стане. Рай без Господ не може. Не може да стане. Когато дойде демокрацията, питат един дядо, запомнил съм го пред университета, журналистите, дядо, може ли да се направи рай в България? А той казва, Чедо, рай не може да се направи от пладнешки кърци и разбойници. Това му беше отговор. Рай се прави от светци и от ангели. От светци! От святи хора, не от разбойници и кърци. Апостол Павел казва, горко ми! Горко ми! Попадам под проклятие, ако не благовествам. Ако не благовествам, какво става? И видях и чух един ангел да хвърка посред небето и да вика с висок глас. Горко, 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 три пъти горко. На живеещите на земята, от останалите тръбни гласове на тримата ангели, които ще затърбят. Затърби и петият ангел и видях звезда, паднало от небето на земята и даде и се ключат от кладенеца на бездната. И така нататък и мисля, че точно сега живееме в това време. Не е изключено коронавирус да е тая звезда. Да излизат от бездната тия бесове. Не повреждай тревата, нито какъвто да е злак, нито някое дърво. А само ония човеци, които нямат Божия печат на челата си, им се даде да убиват, не да ги убиват, а да ги мъчат 5 месеца. И мъките от тях са като мъки от скорпия, кога ожили човека. Излязоха скакалци по земята и тия скакалци може един от скакалците да е коронавирус. И им се даде да ги мъчат. А за цар над себе си имат ангела на бездната, името му е на еврейски Абадон, а на гръцки Аполион. Едно горко мина, ето след него идват още две горко. И шестият ангел затърви и чух един глас от четирите рога на златния жертвеник, той пред Бога. Гласът говореше на шестия ангел, у когото беше тървата. Освободи четирите ангела, вързани при голямата река Ефрат. Не знам дали знаете, турците са направили огромен язовир на река Ефрат. И много скоро реката Ефрат ще бъде
преградена, за да се напълни язовира. И реката Ефрат ще пресъхне. Нали знаете какво пише в Стария Завет? Като нали не четем Стария Завет. А реката Ефрат ще пресъхне, за да минат царете по сухо към Израел. Какво ще стане? Йосафатовата долина. Йосафатовата долина. Сега, има някаква информация, ни казаха в Израел са се появили някакви огромни птици с по 3 метра разпеленост на крилата. Огромни, с огромни чопки. И предполагат, че това са птиците, които ще ядат месата на тия, които ще се опитат да унищожат Израел. Йерусалим е тежък камък. Всеки, който се опита да го вдигне, ще се изхиляви. Йерусалим ще бъде заграден от войски. Но пророк Захария и другите пророци пророкуват и казват, Израел ще бъде огън. Съседните народи, които ще го заобикалят, слама. Слама ще бъде, ще горят. Защо? Защото Господ го казва. Не може ли да си спомним за оня момент, когато беше 6-дневната война? Коя година беше? 67. 200 хилядна армия от запасняци, 60, 70, 80 годишни войници, момичета, жени, армия от жени, момичета, запасняци, се изправи срещу 900 хилядна армия. 1 милион армия. И какво стана? Направиха ги за смърт. Паниха 30 хилядна армия, генерали, офицери. Защо? Защото Господ го е казал. И ще се изпълни писанието. И ще се изпълни писанието. И тогава имаше... Аз бех тогава некъде по чужбина и България беше на страната на враговете на Израел. И даже говореха тия израелски империалисти. Те постъпиха като Хитлер. Светкавична война, империалисти. Какви империалисти са бранаци държава? И беха нарисували, мисля, че в Германия ли беше един огромен плакат на Давид и Голиат. Голиат грамаден, а отдолу Моше Даяни с прашката. И нашия представител там, българския представител, почна да ги псува. Викам, що ги псуваш? Това е самата истина. Защо псуваш? Това е истината. 200 хилядна армия направи, заразила 1 милион армия. Защо? Защото е писано. Пророчество има. Не може това пророчество да се отмени. Не може, каквото и да правите. Веселете се, небеса, и вие, които обитавате в тях. Горко вам, които населявате земята и морето, защото дяволът се слязал при вас с голям гняв, като знае, че му остава малко време. След това видях да слиза от небето друг ангел, който имаше голяма власт и земята светна от неговия блясък. И силно извиква той, като казваше с висок глас, падна Вавилон, великата блудница, и стана жилище на бесове и свърталище на всякакъв нечист дух, свърталище на всички нечисти омразни птици, защото от виното на яростното блудство пиха всичките народи. И така нататък за Вавилон. Тук има противоречия между тълкователите. Те считат, че действително Вавилон е бил унищожен. Сега Вавилон е едно малко селце. И аз съм го казвал и друг път. Моите колеги от КЗУ заминаха за Вавилон да възстановят град Вавилон. И аз им казвам, един от колегите се казваше Христо. Той беше паспортчик, заварчик, много добър заварчик. И се похвали, че заминава за Вавилон, и аз му казвам, няма да можете да възстановите Вавилон. Защо?
Защото има проклятие, докато свет светува, Вавилон няма да бъде възстановен. И той се изсмя. Ха-ха-ха! Имало пророчество. Библията казвала, че Вавилон няма да бъде възстановен. Абе, Петре, защо ги вярваш тия глупости? Ние заминаваме голем екип от ДСО монтажи, нали, да възстановим Вавилон. Викам, няма да го възстановите, бе, Христо. Помни, какво ти говоря. Минаха два месеца или три и Христо се връщат и голем екип се връщат. Започна войната в Ирак и те побегат. Кво стана, бе, Христо? Мишека да ни изтрепват там. Ма защо бягате, бе, нали ще възстановявате Вавилон? Не може да го възстанови. Няма да стане. Други считат, че това е Рим. Не го вярвате, че е Рим. Други считат, че това е Москва. И не е Москва. Други считат, че е Париж. Трети считат, че е Нью-Йорк или някакви друга. Вавилон е... Си е Вавилон. Аз го вярвам, че това се отнасяше за Вавилон, че ще бъде унищожен и той е унищожен. Последната армия, която минава през Вавилон, е армията на Мохамед. Тя го заличава направо със земята. И е бил изтребен и унищожен. А това е писано, нали, 500 години преди тая армия. Така го вярвам, може да бъркам, нали? Другите тълкователи ще кажат, това е Рим. Не го вярвам, че е Рим. Защо? Защото с римни търгуват целият свят. Само с Париж ли търгуват, само с Москва ли търгуват. Но за мен това е света. Това е света, който ще бъде, този свят ще бъде съсипан. И затова не се учудвайте за промените, които стават целият свят. Промените, които стават целият свят. И не се притеснявайте от това, което има да стане. И не се вълнувайте от това, което ще стане. Това, което става по целия свят, не се вълнувай. Защо? Защото този свят не обича нашия Господ Исус. Не го обича. Идете в света и кажете някъде, в някоя телевизия или някое събрание и кажете, нямате ли страх от Исус Христос? Те ще си смеят. Кой е той Исус Христос? Той не е съществувал. Тогава ги питайте, обичате ли го? И ще видите отговор. Мрази ме. Защо го мразите? Какво ви направи? Какво ви направи Исус, да го мрази? Изобличава ви. Този свят не обича нашия Господ Исус Христос. И затова ви казвам, стойте на страна от проблемите на този свят, защото който обича света, става враг на Бог. Това е истина. Който обича това, което е в света. Има три главни врагове на човека и това е света. Света, той е свят. Похвалата на света. Суетата на този свят. Щеславието на живота в този свят. Богатствата в този свят. Властите. Нали? Почитава този свят. И втория враг е Сатана, самия Сатана, самите демонични сили. И третия враг е плътта, която воюва против душата. Плътските страсти, плътските пожелания, плътските желания, азът на човека, азът, аз. Бедните духом блажени. Защо? Защо са блажени? Защото разчитат на Бога, защото уповават на Бога. И затова не са блажени великите евангелизатори, великите, нали, реформатори, великите царе и вождове, не са велики, защото те нямат нужда от Исус. Те казват, ние сме велики, ние сме силни. И когато гледаха пепелта и посипаха с пепел главите си и с плат, и ридане и викаха и казаха, горко ти, горко ти, граде велики, чието драгоценности се обогатиха всички, които имат кораби по море, защото в един час ти запустя. Какво значи в един час ти запустя един град? Сега, нали знаете, че е много лесно. Една неутронна бомба, в казармата питаха каква е разликата между атомната бомба и неутронната бомба.
и командирите отговарят. При атомната бомба ние сме в столовата, ядем и пием. Пада атомната бомба и всичко изгаря. А какво е при неутронната бомба? Пада неутронна бомба, масата и яденето остава, ама нас ни нема. Това е неутронно. Нас ни нема. За един миг. И така, извинявайте, ако нещо съм ви засегнал, ако не ви е приятен тоя разговор, защото може би ви очаквате нещо хубаво, красиво, весело, а тук виждаме проклятие. Исус изговаря проклятие. Думата горко вам значи проклет. Горко ти хоразина, проклет да си хоразина. Това означава. Няма го хоразина, няма витеза, няма ги. Няма ги тия градове, изчезнаха. Защо? Пометоха ги. Защото не познаха времето, когато беше посещавал. Не знам. Сега, някой може да обвинява този или онзи за събитията, които стават в София. Не става за София, тук за политиката. Но вижте какво стана онзи ден. Кой измисли тази градушка и това наводнение? Някой политик ли? Някой президент ли? Кой го направи това? Господ. Господ. Защо го направи? Защото София не иска да се покая. Не иска да се покая. Тук, на това място, 83-та година, 84-та година, няколко пъти казах, престанете да избивате активни християни с лъчево оръжие и да ги храните с изотопи, защото Господ ще натрупа радиацията на главите ви и на главите на вашето потомство. На другия ден бях извикан в първо районно управление от майор Никола по държавна сигурност. На вратата ме посреща. Абе, ти ли си новия пророк, бе? Какви глупости говориш, бе? Каква радиация, бе? Какви глупости говориш? Не съм новия пророк. Но през нощта сънувах, че тук между нас е имало трима души, които от тук излезнаха, аз ги проследих, минаха по Витушка, отидаха на патриарх Евтимий и там слезнаха в едно помещение. Това сънувах. На другия ден вземах тролея, отидах на това място и на вратата, където те влезнаха, пишеше клуб на активните борци против фашизма и капитализма и на пенсионерите ли беше от, от запас. Имало е трима служители, които са докладвали какво съм казал. На 26 март 1986 година отново повторих, само че от другия салон бехме тогава, те беха в затвора. От другия салон ни извикаха Павел Иванов да продължим събранията, но то беше само за един ден и тогава каза. Отново повтарям, Господ ми заповяда да повторя. Радиацията ще бъде натрупана на главите на тези, които унищожават активните християни с лъчево оръжие и ги хранят с изотоп. Знаете какво стана на 26 февруари? На 26 февруари гръмна Чернобил. На 4 май, тогава беше мисля Възкресение Христово, ми казаха едно откровение в Александър Невски, съпругата на професор Денев, ти го помниш. Нали, те са покойници вече. Един пророк е казал, Петър Велев ще бъде смазан от автомобилна катастрофа, предстоят му страшни страдания и страшни изпитания. Отговорих на пророка, страшните страдания и страшните мъки ги изтърпя моя Господ Исус Христос на Голгота. Няма да стане пророк. Отидах в Герман. В Герман ме посреща един пророк от Божия църква и каза, така говори Господ, Петър Велев ще бъде ликвидиран като Вранхам,
чрез автомобилна катастрофа. Няколко дни след това пророчество, пред вратата на моя вход, беше направен опит да ме ликвидират с автомобилна катастрофа. Но Святия Дух ми каза, е тук на това око. Колата, която стои на улицата, чака теб, за да те убие. Внимавай! Аз тръгнах по улицата, колата се подигна, полете с бесна скорост срещу мене. Като стигна на 3 метра до мене, аз скочих на тротоара и тя се измина. Ако не бех предупреден, по-късно, след 2 дни ли беше или следващата нощ, Господ ми говори на сън. Оцениха те за 5000 долара. Убийца щеше да получи 5000 долара. И всичко това другаря майор го знае. Сега нямам нищо против него да дойде тук, да се видиме и да каже това, което аз говоря, лъжа ли е или истина. И е добре и той да се покае, защото и той има душа за спасение и аз вярвам, че неговият дядо или неговата баба са се молили за него и нямам никакво желание нито един от тия антихристи да погине, но да се покаят, да повярват, защото освен това, след като се изпълни на 26 април, тогава сънувах друг сън, че съм пред мавзолея, тогава още имаше мавзолей, една огромна атомна гъба се издигна некъде на север, там към гара Север, и в небето се появиха едни чертички, тък, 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 които пронизвах и минаваха през телата ни. И някой ми каза, ела с мене да се скриеме в Народната банка. Влезнахме вътре, надолу по едни стълби, влезнахме и застанахме пред една железна врата. Железна врата, ако ме слушат тия, дето работят в Народната банка, сигурно има такава врата, никога не съм влизал там. Влезнахме вътре, отвори се вратата, отдолу вътре се чу глас. Няма спасение, радиацията прониква и тук. Излезнах отвънка и видях образите на Фоти Янев и сестра Мусийка в небето, толкова големи. Град София ще бъде наказан заради смъртта на Фоти Янев и сестра Мусийка. Беха унищожени със лъчево оръжие. Град София ще бъде наказан за двама души. Искате ли вие да не бъдете наказани? Не ги подкрепите тия убийци. Не се съгласявайте с тях. Хванете се здраво за Евангелието. Държте Библията. Не се занимавайте с политика. Моля ви се, не се занимавайте с политика, защото ми се обаждате по телефона, слушали телевизия. Не слушам. На село бех и не слушам. И не ме интересува какво става. Знаеш ли какво ще стане? Сега има едно пророчество, че в България ще стане страшно голема промяна. Нищо няма да стане. Знаете ли какво ще стане? Това, което стана с Желюзев. Имам като домашно да разсъждавате, не да ми отговорите. Да разсъждавате. Защо загина Людмила Живкова? Защо загина дъщерята на Желюзев? Защо загина сина на Симеон Сакскобурно? На Плевния ли е всъщо? Защо загина сина на Плевния? Разсъждавайте защо и после не се занимавайте с темите. Не се занимавайте, там е друг дух, ще ви зарази този дух. Ето казвам ви, аз греших, съгреших и подам греха си и съм ви го казвал. 3 март 1993 година. Знаете какво стана? Желю Желев предния ден излезе и каза, за всичко са виновни кой? 70-то. Да, Филип Димитров. И тогава народа започва да крещи. Желю Ченге, агент на КГБ. На шадравана напълниха с книгите фашизма, а в Пловдив хвърляха камъни на площада и всеки, който хвърля камъка, направиха една грамада. Има такъв грамада, от кой писател беше. И всеки пловдивчанин е викал, проклет да е Желю. И какво стана? Дъщеря му се самоуби. Малко преди да се отиде от този свят, Желю Желев казва,
смъртта на моята дъщеря е политическо убийство. И си отиде с тия мисли. Затова не се бъркайте, не се занимайте, моля ви. Не се занимайте, защото взимате страна. Аз минавах по край Народното събрание и чух, че крещат. Желю е Ченге, агент на КГБ. Спрех пред Народното събрание. И замотах се из народа там. И освен, че крещат и викат, който не вика... Какво беше? Е червен. Кой не скача е червен. Кой не скача е червен. И аз не скачам. И те ми гледат на кривота. И крещат. Желю, желю е Ченге, агент на КГБ. И аз... Без да знам какво става, тоя дух ме фана и мене. И аз почнах по едно време, се уселих, че и аз викам. Желю, Ченге, агент, но по едно време почнаха да викат, проклета Желю. И тогава се опомних и викам, о, не, аз тука ме нема. Айде, Петре, бегай. И през нощта сънувам, че Исус е дошъл, настанал е страшния съд, там където е на Раковска паметника на Иван Вазов, е разпорена една книга, колко страниците са, колкото тая маса и насам. И съдята стои на масата, а ние сме строени на площада пред Александър Невски и аз съм на първата редица и излизам напред със самочувствие. Убедените няма да влезат в Небесното царство. Аз бех убеден, че съм там, ми е сигурно. Застанах отпред и чакам да чуя присъда. И съдята гледа там и чете. На 3 март 1993 година Петър Велев е казал, Желю е Ченге, агент на КГБ. Записано е в книгата горе. Петър е покайствен. Моля ви се, не отивайте там, не дайте да крещите, всичко се записва. Знам ли аз, че той е Ченге? Не знам. Защо го казвам? Защо? Защото дявол иска да вкара всичките хора, да ги вкара вътре под проклятие. Затова не участвайте в безплодните дела на тъмнина. Не участвайте. Не участвайте. Не пускайте телевизията. Единият говори една лъжа, оня говори друга лъжа. Тия лъжи идват и хората се нервират. Знаете ли защо се нервират хората? Защото казват лъжите така, че да разберете, че ви лъжат. Защото ако им вярвате, вие няма да се нервирате. Един евангелски християнин, брат Димитър, ми е казвал, че е казал лъжите на вестниците, а аз прибавям и на телевизията, са колкото траверсите на ЖП линиите. Пребройте траверсите по целия свят, колко бройки са, и толкова са лъжите и на вестниците. Един много известен американски евангелизатор, Димчо му знае името, му идва на гости един друг евангелизатор и той го пита отвън. Смит Уигълсворт. А другият как си? Лестър Съмрал. Лестър Самуел му идва на гости. Съмрал. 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 И той го пита. Носиш ли нещо със себе си? Да, не, нищо не носа, само един вестник. Не влизай в дома ми с този вестник. Защо? В моя дом не искам да влизат лъжи. Без вестника може да влезеш, с вестника не. Затова ви моля, носите ме, някои сестри ми идват на гости и ми носат те толкова вестници. Да си подпадаш на село, вика печката. Ама махайте си с тия лъжи, не ми трябва, че си намерва как да си подпадвам печката. Какво значи? Вие сте ги чели тия вестници и ми ги носите и на мен. Добре, имаме тук една бележка. Тръгнахте ли си вие сестрата? Не, не, има. Да се молим. Молитва за дъщери и внучка, спасени, освобождени и целени. И помощ при вземане на съдбовно решение. За мен, децата и целени и благословени сестра Павлина. Добре, сега се молиме. Тончо иска да се молиме, ще кандидатства за директор в училището. Ако е Божията воля, той се колебае,
Но ако е Божията воля, нали, когато става въпрос да се молиме за учители, ще се молиме да назначават учители християнки, християни. Защото ние сме свидетели на Маргарита, че тя обича децата и децата я обичат. А децата усещат кой ги обича. Те усещат кой ги обича и кой им се кара и кой им се перчи. И затова ние ще се молиме за такива сестри и братя, които искат да станат учители, за да бъдат вярващи. Защото ние знаем, че по време на комунизма не можеш да станеш учител, ако си християнин. Не можеш да станеш учител, ако си християнин. А и сега една мила сестра между нас отиде да кандидатства да работи в Държавна сигурност. И ми каза, моли се за мен, ако е Божията воля. Викам, аз се моля, но когато те се явиш там на изпита, между другото, кажи им, че ти си вярваща, че вярваш в Господ Исус Христос. И тя издържа изпита, минава през комисията и казват, много добре, заповядайте на работа, одобрявам ви, тя става, но казва, забравих да ви кажа нещо. Какво? Ами аз съм християнка, аз вярвам, че Исус Христос е Господ. Какво? Християнка? Не може, по никакъв случай. Сега, наша сестра идва между нас. Не може. Защо не може, бе, хора? Какви са християните, бе, престъпници ли са? Пречат на Исус. Защо не може? Защо не може? Когато за първ път ме извика Румен Николов, още един следовател, ме беше страх. На вратата, викам, тук ако ме подберат, те нещо се сменяваха, полицаите, цяла редица. Викам, ти ако ме подберат и ми почват да си ме подават един на друг, Господи, страх ме е. Обаче ти си казал, когато ви извикат пет управници, началници, царе, не мислете какво ще говорите. В същия миг Святия Дух ще ви ще говори чрез вашите уста. Сядам аз. Вие ли сте пет? Да, заповядайте. Сядам аз, срещу мен двама следователи. Друга рубина, вие имате ли нещо против народната власт? Викам, да, имам. Ако разсъждавах, знаете, на времето пред Държавна сигурност да кажа, че си против народа. Скочиха. Ти, има, ти си против народната власт. Чакай, чакай, вие ме питате да имам нещо против. Аз само имам нещо малко против. И какво е това малко? Народната власт не е осигурила Библии на българския народ да чете и да се просвещава. Какво искаш от нас, бе? Да развихвим такава религиозна пропаганда и всички комунисти да станем християни и всички българи да станат християни. О, викам това, ако направите, цена няма да имат. Цена няма да имат. Какво имате вие против Библията, другари следователи? Библията пише, не кради, не лъжи, не убивай. Не лъже свидетелства и. Вие против това ли сте? Вие сигурно сте убивай, кради, лъжи. Така ли? Не сме против. Ама ти какво ще кажеш за червения звяр? А, червения звяр, не знам кой. Червения звяр още не се е появил. Аз не го знам кой. Но, ако всички българи изпълняват това, което пише в Библията, няма да има нужда нито от вас, нито от милиция, нито от полиция, защото хората няма да крадат. А сега какво е България? България е на първо место в Европа по затвори и по болници. Защо? Защото сме на последно место по броя на покаяните и повярваните. И така, ние ще се молиме, но не се бойте, когато ви извикат, молете се. Когато ви заплашват, молете се. Благославяйте. Това е християнин. Когато те кълнат, ти да го благославяш. Когато те преследват, ти да се молиш за него. Това е, това иска Господ. Това иска. Защо? Защото аз съм сигурен, че тия следователи, техните баби и дядовци са били християни. А дявол успял да ги измъкне, да ги направи врагове на църквата, да бъдат врагове на християни. Ще се молиме за тия хора. Моля ви, четете си Библията, не само тия хубави места, но и тия, които са носят проклетии и предупреждения.
Защото като сме предупредени, ще избягаме от това, което ще дойде върху цялата Вселена. И да се молиме, Господи, помогни ни да избегне всичко, което ще върхлети върху цялата Вселена. Пише ли го Библията? Молете се. Да избегне всичко, което има да върхлети върху цялата Вселена. Това коронавирус дойде върху цялата Вселена. От Южния до Северния полюс, от Изток до Запад. Ще дойдат такива бедствия и за напред. Молете се да може да ги избегне. И ако вярваме, ще ги избегне. Ама трябва и да се каем. Трябва и да се каем. Да се молим и за един младеж от Варна. Данаил се казва, нали, той нощи ми се обади и казва във Варна, говорят против мирния договор, говорят против теб, нек си говорят. Нек си говорят. Обаче, в крайна сметка, ние сме свидетели. Ето, един човек свидетел. Когато отидем при некой умираш човек и той сключи този мирен договор с Небесното царство и изповяда греха си, какво е извършил, след няколко дни съобщават изцерен от рак. Един не беше изцерен. Обаче, какво стана с него? И той прие мирния дом. Жена му се обажда. Брат Петре, преди една седмица се молихте за мъжа ми. Дадахте му един мирен дом. Започнах да го чета. Аз му чета мирния договор, а той плаче. Плаче със сълзи на очите си. Плаче, плаче, плаче. И по едно време започна да крещи и да вика. Алилуя! Алилуя! И така издъхна. Вярвам, че е при Бог. И аз вярвам, че е при Бог. Алилуя! Аз вярвам, че това откроение е от Бога. Точно преди 40 години. Ще очиста земята от това извратено и нечестиво поколение. Това ли е Исус? Исус така ли не е представен, че ще очисти земята от това извратено и нечестиво поколение? От това нечестиво поколение. Колко беха милионите гейове в Бразилия? Бразилия сега дели първо место по коронавирус. От милиони хора там загиват. На първо место по гейове и проститут. 2 милиона, 2 милиона и гей парада в Бразилия. 2 милиона парад. В Австралия от 25 години. Приемайте мирния договор и се кайте и се молете Господ да ни опази от греха. От греха. Най-големия враг на човека е греха. Не е тоя, не е Ози, не е. Не съм аз, не е брат Количев, не е брат Димчев, не е Патриков. Греха е най-големия ни враг. Така, ние ще се молим освен за този човек, освен за Даниел. Той е вързан от алкохол. Има още няколко хора, които са молихме се за още един Даниел и той се казва. Единият е Данаил, другият е Даниел, ама не знам каква е разликата. Сигурно подарението. И той е с такъв проблем, майка му го предлага, той два миналата събота, молихме се да го освободи Господ от алкохола. Много от вас познават и Данка Стефанова, беше станала на 40 кг алкохол и цигари. Без храна. Коняк и цигари, така живееше. Една молитва помолихме си, сега много хора, тя се моли за вързани от алкохол и цигари и Бог ни освобождава. Господ в Хюстен Дил. И така ще се молим, кажете вашите нужди. Той брат е от отделно ще се помолим. Ще се молим за сестра Гинка, за Божидар и Димитър. Ставите, костите. Аз искам да благодаря на Бога за понеделник, за това е който беше. На 3-4 спирки бях от къщи и съм се прибрал в 11:30 и беше много страшно. Рейса, моторът не можеше да се движи. Водата влезе 30 см до седалките в рейса. И слава на Бога, че той изпрати едно момиченце и сме газили в почти 1 метър вода и сме пресичили да се прибираем в къщи. Благодаря на Бога, че се прибра жива и здрава.
Слава на Бога. Некой друг да прослави Бога. Молете се за мен, молете се за Димчо, молете се за Гери. Има атаки. Молете се за тия две момичета, Теодора, Мариана, които са неизрящи. Иличките, те също учат там, пред изпити са. За Веска искам да кажа, която е незряща. За кой? Веска от... Сляпата. Сляпата Веска. Да се молим за Веска. Да. Тук сме се молили за нея преди 40 години. И за Тодор искам да кажа, че има резултат. А, Тодор. Кръвното му се понижило, сега пък много днеска е понижено. 117 на 57. Добре, 117. Е. Обаче после се подигна, пи кафе и... по 117 е чудесно кръв. Ми чудесно е. Ама 57 е висок. Че неговото високо пада ниско. Да. Вчера имаше една сестра с 84 на 40 кръв. А вече е много ниско. Сега, нали, в събота, миналата събота, аз бех с 190 на 110. 190 на 110 и отидах на боли на ливада. Обаче, като се връщах, щех добре, че тръгнах. Затова извинявай и че и теб не те изслушах и брат Христо бързах, защото ми ставаше лошо. А вие по мене вървите, чакай, тя ме спира, другите ме спират. А аз усещам, че ще е препадната. Излезнах, качих се на Жоро в колата и му казвам, бързо ми купувай една кола, защото ми става лошо. Кръвното е паднало сигурно много. Той ми донесе една кола. Изпих колата, съвзех се, отидах си, премерих си кръвното, 90 на 50. От 200 на 100 на 90 на 50. Е, какво да правим? Защо е така? Еми, от те генето, ми, брати. Борба. От те генето. Нали, стават тия работи и сега какво да правим? Еми, какво да правим? Като падне кола и кафе. Като е високо, какво трябва да взимам? Хлорозелин ли беше? Нещо. Хлорозелин. Си се оправ. Си се оправ. Сега, сестра Поли ме закара, бех с 230 на 120 в окръжна болница. Лежах там един час, служиха ме там, полежах малко и доктора дойде и вика, нормализира се, стана 150 на 80, при 150 на 80 аз съм бомба, дето каза хора. Най-добре съм при 150 на 80. Обаче той му удари по корема. Това трябва да го махнеш. Махнах 10 кг. Не зависи от това. Защото има слаби хора и те са високо. Има нещо друго. Има някакъв проблем. Но проблема при мен е такъв. Понеделник след обед почва да расте кръв. Събота след обед почва да расте. Около. Нещо срещу мен се прави. Нещо срещу мен се прави, Господ да ги благослови, да ги доведе до покаяние, защото тук, на това място, ние се молехме за някакъв болен и там въгъла, една жена се молеше и аз отидах да видя какво говори, с гръб към амвона. До нея и я слушам. Да умре този човек, да умре този човек, да умре този човек. Разбирате ли какви хора ли? И ти какво ще спечелиш, ако умре този човек? И какво стана? Тя умре. Тя умре. Съжалявам. Дай Боже да се е покаял. Добре. За мен за освобождаване на дух на страх и безпокойство и за опазване от сексуалната... Не бой се! На 450 места Библията пише не бой се. Чети Библията. Чети Библията и чети това, което четеш и го вярвай. Не бой се, Господ е с тебе. Ти уповаваш на Бога. Нищо не могат да ти направят. Нищо. Нищо. Кажи се. Аз искам да благодаря на Бога и да благодаря на Бога и да го прославя. Преди две седмици, за първ път, когато се събрахме тук,
се молите за мен. За тебе, да. Да, защото съм след операция и не бяха добри показателите за черния дроб. И сега се направили изследване преди 2 дена и те са в норма. В норма са показатели. Е, значи сте здрави. Добре. Искам, ако може, за сина ми, за цигари, за това, че пуши, и за работа, понеже няма работа в момента. За синове, за дъщери, за бащи, за майки. Молете се, ще се молим и не бойте се. Цецка. Брат Коста се обади от Германия. Да. И помоли да се помолим за семейството му. Добре. За благословение. И за брат Мирослав също. За брат Мирослав не съм го чувал, защото бех на село. Да. А на село, брати и сестри, е голяма благодат. Тишина, ама не може, комар не бръм. Страхотна тишина. От време на време дойде някой врабче, застане срещу мен. Чърк. Викам, какво искаш се? Нали, говоря си с врабчета. Фръкне и пак. Тишина. Нема да бръмне кола, нема да се чуе звук. Некой да... От време на време някой питал. Кукури го! Той нарушава тишина. Тишина. Лекуваме тишина. Много добре се. Нема го Вавилон там. Вавилон го няма там. Там го няма Вавилон на село. Градина. Кажи. Аз искам да благодаря за проби на Бог. Има проби. Слава на Бог. Да, обаче нека да се помолим, защото възникна да един друг финансов проблем, който да се махат всички проблеми. Амин. За Криси. Да се молим за Криси, за Любомила, да се молим за този брат, ако иска да излезе отпред, да се молим, но след като свършим това. Аз искам да представя две нужди. Имам от време на време проблеми с стомаха. Стомашни проблеми имам. Проблеми? Да, нещо като гастрит, за това да се помолим. И в понеделник ще имам интервю за работа. И за работа, и за гастрита. Вижи панчо за гастрита. Казвам, че проблемите от стомаха са гастрит. Да, гастрит. Възпаление на стомашната ципа. Това е. Аз благодаря на Бога, че имах същия проблем като вас. И когато започнах да постя, тук започна да излиза огън. Ври. И... Още не бех се покаял наистина. Аз си вярвам от дете, че има Бог, но не бех се покаял, не бех се молил за добродетение. И отидах в православната църква, долу към Арци. Аз знам, че не ме обичат, като давам такива примери. Няма да даваш такива примери. Примерите ще ги давам аз както си искам. А вие не ми се обаждайте по телефона, да ме учите какви примери да давам. Защото аз съм го изживял и го говоря пред Бога. Отивам долу към Арци в църката и заставам до една колона. И в църката влиза една жена. Мария Бижова се казваш. Това беше най-бедната жена в селото. Блажени и бедни. Най-бедната. Нейната дъщеря беше хромо родена. Ръцете й беха изкривени и краката. Тя едва ме пристъпваше. Най-бедната жена. Тя коленичи пред ултара, удърши си главата там на подиума, малко по-нагоре, дигаше ръцете нагоре, плачеше и се молеше. Аз само стоях до колоната и си помисли. Аз съм учил вероучение, има значение да сме учили вероучение. Колко много прилича тая жена на бедния Лазар, на бедния Лазар и на каещия се Митър. Това помисли. И си казах, Господи, не знам кой ще бъде в Твоето небесно царство. Не съм сигурен, че аз ще влезна там. Но за баба Мария съм сигурен. Тогава усетих една длан тук на ръката. Тя мина по лицето ми, направи един такъв кръг в коремната област и само нещо казва. Так! И след това отидох на преглед, пих каша и рентгенолог казва. Имам си много обострен гастрит.
Домашната цифра е много груба. От тогава, 60 или 70 години, не знам какво е гастрит. Разбрали ми кой ще изцели гастрита? Тая длан. Коя е тая длан? Не знам. Божията. Божията ръка. Има една песен, некой ме докосна. Това беше Божията ръка. Моли се, не бой се, действай. Когато се пости, първи се успокояват храносмилателната и нервната система. Да го знаете. Отличен опит го казвам. Да. Кой? За Николай. Също. Господ да го благослови. За Петя. За кой беше още? За Мария. За Александра. Добре ли е? Александра, да. По-добре. То за пълна победа. За Иванка. А за сина ни. За Ангел. Да. Ама аз не знам, понеже е тъмно, там и тук ми свети. Той не пуши цигари вече, но от хазарта още... Да почна ли работа? Почнаха, но още нямам клиенти. Добре. За? Ами, аз не знаех, че днес ще говори за креацията. Росен и Тирис? Да. Да, аз понеже с маските не мога да ви позна. За работа? Не, аз благодаря на Бога за моята работа, но ми се показва, че все още има някои проклятия, родови проклятия в живота му, да се помолим Господ да не освободи. Това па сега ли довери да бръча? По-силничко, по-силничко. Да освободи от всяко родово проклятие. Освобождение от родово проклятие. Може и не. Обичам и почитам моите родители и прародители, но се отричам от греховете. Но знаете ли, че много хора го казват с устата си, но не го казват със сърце? Отричам се от греховете на моите родители. И минава известно време и каза: о, баща ми беше еди кръс, а па дядо ми, а той беше голема работа. Не си се отръкал. Добре. Може ли да предложа? И не виждаш тук, също тебе съм. За Станислав Алексиев. Има проблеми с дебелото черво, някакво заболяване. Питала съм специално, той е съгласен да се молим за него. Станислав Алексиев. Да, той тук е пастир. Господ да го помилва и да го благослови. За кой да се молим? Антоанет. Добре ли? Добре, че си идва. Писал ми е по скайпа. Не съм доволен от това, което ми е писал. Величай ме до небесата, а аз съм един негоден слуга на Господ. Да му кажеш. Величай ме, ти си такъв, ти си като апостол. Нека пред Бога да те величай, не пред тебе. Пред Бога да те величая, не ама, пред тебе и пред хората. Ама нямам нужда от това нещо. Хората си въвързат. Да, благодаря. Ти си като от апостолите, ти, аз не знам, аз те знам, аз това. Аз съм един негоден слуга на Господ. Това съм. Така казва Исус. Апостолите да го говорят. А сега това, че се величаят разни велики евангелии, нека си се величаят. Но Исус казва да не се величаваме, защото без Него нищо не могат да сложат за втората апостоли. Камо ли ние, Петър Велев и Димитър Колич? Ние нищо не правим. Ние изговаряме думите. Той помазва с масло. И какво става? Святия Дух действа. Божия Дух действа. Той действа. Негова е всичката слава. Ама всичката! И мой човек къде си присвоява славата на Бога. Нали? Великият проповедник. Великият евангелизат. Колко велик? Колко? Велик е Бог. Само Бог е велик. Знаете ли тази песен? Да. От Божия църква е знат. Айде да изпеем. Велики Божи. Не, само Бог е велик. Само Бог е велик. Само Бог е най-велик. Само Бог е най-велик. Само Бог е най-велик. Само Бог е най-велик.
Цялата земя е в космоса, като песъчинка пред Господа. И Създател е Той на звездите безброй, само Бог е най-велик. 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 Да се изправи. От който славни чете? Ами това е от Матея 11 глава. Благодаря. Може ли за една леля има на село, която е в болница в момента и е възраст? Моя леля? Леля Мария. А баща ти или майка? Страх. Баща ти. Радвилеба, молим, молим за брата Христите да се помолят за Десислава от Червен бряг с наследствена обремененост и тежко физическо състояние. Болен е от много болести. Което? Десислава от Червен бряг. От Червен бряг Десислава е в много тежко състояние. Вярваш, бе? Да, вярваш. Добре. Нещо, много, нещо да кажа. Да, кажи. Понеже вчера... Може, седнете малко, ако някой иска да свидетелства, да прослави Бога, да каже нещо в връзка с Божието действие, Божите съдби и така нататък, имате думата, за да може да прославиме Бога, да прославиме Бога, да говорим за Неговите съдби и така. Казвам. Вчера съда в Турция определи Света София мах на статусите на музей и да направи на джамия. Да. Понеже всички християни в Гърция, много християни, знаят, че след винаги, когато мишуманите се закачат за Света София, тя е съблазнителният камък. Както за мен, аз това го вярвам, и за много хората. Майката на всички църкви е Света София. Камък за препъл. Съблазнителен камък и съм убеден и уверен, че ще дойдат скърби, много големи скърби за Турция, а покаяние ще страдаме и ние, околните държави. Моля да се молим за всички християни, които са в Турция. След това събитие със сигурност идва голямия гняв Божий. Със сигурност, това е неизбирно. И както ти споменаваш, нали, за проклятията горко, много християни си мислят, че понеже ти го знаеш това, убеден си от дългогодишен живот в Христа Исуса, знаеш, че това горко ми означава проклятие. Но много християни го философстват и си мислят, че има избор. В гръцкия превод се казва горко ще бъде, не е горко. Горко ще бъде и след извършване на греха, наказанието не е изменно. Горко ще бъде. Апостол Павел, нали, казва горко ми, значи те са, ако? Те са две думи. Едната е уе, това уе, значи горко ще бъде, не е изменно Божието наказание. А другата е горко. Има шанс за... Добре. Има шилбор. Обаче, когато казва Господ, горко ще бъде, това ще бъде горко. Исус Христос на всичко, което е казал горко ще бъде, горко е било. Историята го показва, както ти знаеш. Нали, ти го знаеш това, казваш го. Много хора се фащат за думите и си мислят, че могат да избягат. Не може да се избяга. След извършване на смъртните грехове, горко ще бъде. В Турция има евангелски църкви, в Измир, в Истанбул, има православни църкви, има християни в Турция. Разбира се, какви са тия църкви и доколко се проповяда чистото евангелие,
Сабина, която е първата жена на брат Коста, също е християнка от Божия църква, нейната дъщеря е християнка. Нали, това са. Аз бех в Кипър и там ме заведаха в Кипър в една евангелска турска църква. Всички в църквата са турци, но са евангелски християни. И се молихме за една жена, която е направила опит да се самоубие. И тя беше освободена и целена, и когато брат Томи отиде след мен в Кипър, казва, жената, за която си се молил, е изцелена от рак. Тя била болна от рак и искала да се самоубие. Аз не знам, че е била болна от рак. Но това са наши брати и сестри. Те ме посрещнаха наистина като брат, като родина, като казва апостол Павел, вие живейте и се обичате като родственици. И тия турци ме посрещна като родственици. След изцелението тази жена ме водиха по домовете. Там се събират турци, нали? Но християни, молиме се на Бога. Така че пред Бога няма турци, няма българи. Няма турци. Който е християнин? На мен ми е насаждано от толкова дете, че турците са врагове на българи. След като пораснах, започнаха да ми насаждат, че най-големите врагове на България са германци. Обаче Бог ме прати в Германия и там ме посрещнаха германците и ме посрещнаха като роднина, като брат. И видях, че това е лъжа. И след това ме прати в Кипър, за да видя, че и турците могат да ми бъдат брати и сестри. Нема турци, нема израелтяни, нема българи. Да се молиме Господ да защити нашите брати в Истанбул, в Измир, в Турция, в цяла Турция. И да съсипе делата на Антихриста. Защото се очаква, че очаква се, нали, проповядва се, това не го вярвам, но се проповядва някои, значи проповедници говорят, че Антихриста ще бъде турчи. Не може да бъде турчи. Не може да бъде руснак. Еврей. Не може да бъде американец. Трябва да бъде еврей. Защо? Защото евреите да трябва прилична, да го приемат. Евреите няма да приемат ни руснак, ни българи, ни турчи, ни китайци, никой няма да. Те ще приемат евреи. И светиите, нали, говорят светиите, че той ще бъде от Дановото коляно. Защото от 144, които се говори за тия десениците, по 12 000 от всяко коляно, Дановото коляно го няма. Няма го Дановото коляно. Те първи въвеждат и идолопоклонството. Дановото коляно първи въвеждат и идолопоклонството. Затова го няма. Затова го няма. Разбирате ли? И затова не ги вярвайте на тия пророци, които говорят. Ще бъде турчин, ще бъде арабин. Няма да приемат арабин, разберете ли. Ще бъде еврей. Ще бъде еврей. А на нас екскурзоводската ни каза. Вие си вярвайте в Исус, че Той е Месията. Ама Той не е истинския Месия. Ние чакаме нашия Месия. Викам вие, като го дочакате вашия Месия, ще видите тогава. Но дано Господ ви поотвори очите да го видите какъв е този Месия. И така ние чакаме нашия си Месия. Истинския Месия чакаме. Той е истинския. Той е дошъл, чакаме да дойде втори път. Ама ще дойде втори път. Той е дошъл един път и сега го чакаме пак да дойде. И ще дойде, защото той е казал, що ме е казал, той е, всичките му пророчества са изпълнени. Ето, за Хоразин, за Вицаида, за Капернаум, изпълниха ли? Горкоти и Йерусалиме. Изпълниха ли? Изпълниха. Всичко се изпълни. Ще се изпълни и това, че ще дойде втори път. Но блажен онзи човек, който го чака и е буден. Будни бъдете. Да не ни приспи лукави. Брат Христо, дига ръка. Петре, скоро не си му предлагал. Европа дава пари за България, обаче заедно с това има, чакай по-близко, има специална така група, на която е платено да, както казвам, да се приемат извъртени лукави закони за развършаване на дечицата, разбиване на християнското семейство, така както
Валам там говореше, даваше съвети на Валак да кара блудници между войската на Израел, да блудствата да могат Господ да ги порази. Нещо подобно иска да направят с България. Иска да ни поробят и да ни развъртат и да изчезваме като държава и да бъдем претопени между другите народи. Това малко се говори, но точно всичко се действа отдолу под много коварно. Само адвокати, които разбират от правови науки, могат да го разберат тия закони, които се приемат. Добре, вие съгласни сте вашите деца. Да. Вие, тук, майки, бащи, съгласни сте вашите деца да ги учат детските градини на секс? Не. Е, ми как ще стане тая работа? И сами да определят... Абе, как ще определят, бе? Те ще ми кажат, че определят. Много коварни закони са. Те закони могат да правят какво си искат. Няма да стане. Да се молим за защита, това е. Ние се молим за защита, но хората, които са антихристи, те ще се съгласат. Защо? Ами, защото не искат да вярват. Те не искат да вярват на Божието Слово. Те не обичат нашия Господ Исус Христос. Лъжат. Лъжат, аз съм ги чул политици. Бог запази България. А после говори против църквите и против Бога. И гласува против вероучение. Сега има някакъв проект от есента да започне официално вероучение в българските училища. Но в понеделник брат Светлио каза, вярвам, че Святия Дух ме дигна и каза, това ще бъде едно с две острията. Децата са като диви и родителите, той не каза родителите, но аз казвам родителите, защото родителите, ако не вярват, те ще почнат да се подиграват с вероучение. И вместо благословение ще наследат проклятие. Но и това е допуснато. И затова не се притеснявайте за тия такива, или за такива, които ще хулят. Защото, какво пише тук в тази Библия? От техна страна се хули, но от ваша се прослава. От ваша името на Бога се прославя. А от това, че се хули, те се отговарят. А аз вярвам, че Господ е по-силен от тях. По-силен е от тях. И като ги запердаши, ще видят едно сексуално образование в детските градини. Тогава ще се опомни. Трябва да дойдат съблазни, нали го прочетах? Но горко на тия, чрез които съблазните дохождат. Горко на тия учители, на тия съветници, които вкарват съблазните в училищата, които вкарват съблазните в детските градини. Добре, ще се молим за България, Господ да опази България. Но не съм съгласен с брат Христо, че помощите, които се отпускат от Европейския съюз, са тая цел. Целта е съвсем друга. Така е. Целта е, дават се за помощи поради коронавирус, поради затъването на икономиката. На икономиката, за да може да се оправят и всяка държава. Имайте прави, че Европейския съюз е и България. Тя е в Европейския съюз. Не дейте да мислите уния от Европейския съюз. Нема уния. Ние сме от Европейския съюз. И на нас не ни се иска да бъдем в Европейския съюз. Защо? Защото има много хора в България, които да искат да бъдем в Съветския съюз. На враговете на България ни се иска. Ама няма да стане. Те са фили. Няма да стане. И сега, къде е този пророк, дето щеше да дойде сега в събота да ми каже, че имало големо пророчество за България и големи промени ще стават в България. Нищо няма да стане. Нищо няма да стане. Ще стане това, което Господ казва. Отстъпление. Църквата да се събуди и да се събуди и да се моли. И ние да се молим един за други. Да се молим и за България, да се молим и за управниците. Господ да ги вразумява. Добре. Има и нещо друго хубаво. Вчера влязахме в чакалната на Европейския съюз. Това е Пачо, политика, това е... И какво е това? Чакал. И не става политика.
И не е това много... няма, банките няма да могат да бъдат фалирани и въобще има финансова дисциплина. Това е чекаво. Това нещо не е хубаво. Твоите милиони, не е хубаво. Кое не може да си изтекне. Не може да се фалират банки, като пред 90-те. Моля ви се, ще пада, ограбва се благодата. Не занимавайте с банки. Ама ти го казваш, ама почваме да мислиме не за Исуса, за банките и за пари. И благодата изчезва и край. Това е. Да. Молиме се за тия нужди, които казахте. Ако има друг някой, да прослави Бога, да предложи нужда, имате думата или ставаме и се моли. Да се моли. Как се казваш? Твоята Елена. Мария. Мария. Може ли и за мен да кажа? И за тебе се моля. Господи, слава да бъде името ти, благодарим ти, че ни събра тук. Ти ни привличаш към себе си. Никой не може да дойде при Исус, ако Отец ми не го привлече. Отче, святи и правени, благодарим ти, че си ни привлекал. Че си ни довел от кръста. Ти си ни довел при възкръсналия Господ Исус Христос. Исусе, благодарим ти, Господи Исусе, че ти се остави да те предаде един приятел. Може с едно духване да го пометеш, да ти го оставим. Остави се да те бият, да те унижават, да те заплюват и всичко това ти търпя. И ни даде пример за търпение и ни заповяда да търпим. И те заковаха на кръста и там в страшни мъки изработи моето спасение и спасението на моите брати и сестри. Благодарим ти, Господи Исусе. Сега ние сме дошли пред Тебе, като вярваме, че Ти си тук на това място. Дошъл си с Твоя дух да чуеш нашите нужди. Молим Те, Господи, за Мария. Ленята на малката бойка. Молим Те за Петромир, молим Те за голямата бойка. Молим Те, Господи, за Мирослав, който е в Германия. Чакаме пълно божествено изцеление. Молим Те за съвършено и пълно изцеление на брат Димчо и защита от атаките на магиосници и зложелатели. Молим Те за пълно божествено изцеление на Гергана. Молим Те и за другата Гергана на брат Мирослав за пълна победа. Господи, в този дом да настане мир и радост. Милост за сестра Генка. Милост за Димитър, милост за Божидар, милост за Ангел, милост за Йонка. Господи, благослови ги, помилвай ги и опази ги, и освободи ги от всеки страх. Молим Те за Владимир, освободи го от дух на страх. Развърши го, освободи го, да стане мир и радост в Твоя дом. Господи, молим Те за сестра Розария и Кристина. Смили се, Господи. Ти си наставник на вдовиците и баща на сираците. Ти си баща на Кристина. Развърши Господи от атаките на това нещо. Сине Давидо, смили се над него. Моля те за този брат, който е дошъл от Стара Загора. Докосни се до него. Сине Давидо, той е дошъл с вяра. И затова те молиме, докосни се с твоята прободен ръка и да изтече сила за изцерение върху крака му. И той да бъде изцерен и да прослави името ти в голямо събрание. Молиме те, Господи, за Александра, която има проблеми, и за сестра Богиня. Господи, молим Те за сестра Иванка от Гърция, за пълно, съвършено, божествено изцерение, прошка на греховете, промяна в мисловния живот. Моля Те, сърцето й очисти от свети и дай простителен дух. Господи, мило за тази сестра, която има гастрит. Ето ти ми цари мен и аз ти благодаря толкова много години от тогава. Сега се докосни със същата длан. Докосни се до коремната й област и измакни го този дявол, който причинява това възпаление.
и тя да бъде и царена, и съвършенно здрава. Милост за брат Количев, сили му дай, здраве му дай. Милост за сестра Цветанка, и цари гръбнака, и цари костите, и цари ставите. Молиме ти за брат Гергин, и цари ставите му, и цари гръбнака му, и цари освободи го, Господи, от всекакъв порок. Слава да бъде името ти. Милост, Господи, за Петя и Церия, съвършено, докосни се до коремната област, докосни се до храносмилателната система и цери, стопи, унищожи това образование. Слава да бъде името ти. Господи, молиме те за семейството на брат Коста, помилвай ги, благослови ги, пази ги, Господи. Сине Давидо, смили се на тях в Германия. Молим ти за всички наши сънародници. Милост за Валерий, неговите трима синове и снаха му и съпругата му в Германия. Милост за брат Никола и Русица в Чехия, за синовете, снахите и внуците им. Милост за Хавина, за баща и за майка и в Англия, за Петко, за баща му, майка му и сестра му в Англия. Милост за Яни в Германия. Благодариме ти за Явор в Америка, че си го опазил тая катастрофа и те са невредими. Господи, пази ги за напред. Води ги към пълно покаяние и освещение. Молиме ти за всички наши брати и сестри, които ни слушат по целия свят. Благослови ги, помилвай ги, пази ги. Господи, слава да бъде на името ти. Бъди с нас и ръководи ни, и сега те молиме, вини от глава на глава, от сърце на сърце. Молиме те, посети ни, Душе Святи, ела, Душе Святи, ела, изпълни ни със силата си. Изпълни ни със силата си. И изцерявай ни в името на Господ Исус Христос. Изцерявай очи. Изцерявай очи. Изцерявай гърла. Изцерявай, премахвай синузити. Премахвай главоболия. Изцерявай трахеи. Изцерявай хранопроводи, домаси, черва, изцерявай бели дробове, изцерявай черни дробове, изцерявай жлъчки, изцерявай панкреаси, изцерявай кости и стави, изцерявай крака, изцерявай ръце. Алилуя! Слава да бъде на името ти, Господи, изцерявай! Изцерявай народа си, Господи! Ето доведаха пред теб в Капернаум много болни, когато се свечери и ти всичките ги изцери. Ето ни сега се свечерява, изцери ни всичките други. Алилуя, слава да бъде името ти. Слава тебе, моля те за тия две сестрички Теодора и Мариана незрящите, които заедно с нас се молят и се молят за нас. Докосни ги, благослови ги, изцери родителите им, изцери близките им, слава Тебе, молиме Те, Господи, бъди милостив към всеки един от нас, помилвай ни, бъди с нашите роднини, нашите родственици, они, които не Те познават, привличай ги към себе си. Молиме Те, Господи, моля Ти за моята сестра, която е над 90 години, и ето ти ми откриваш в сън, че има още работа, трябва да отгледат две гълъбчета, не знам тия гълъбчета на внука или ще бъдат. Моля те, Господи, да укрепи силите и здравите, слава да бъде на името ти. Господи, старите укрепявай със здраве и сили, младите с мъдрост и разум им давай. Господи, ние те молиме и за децата на България, които предложи брат Христо. Опази ги от нечестието, опази ги от моралното разрушение. Моля те, вразуми и нашите управници и тия в Народното събрание да не се карат едни с други, но да отвърлят всякакъв закон, който се предлага от нечестиви човеци.
и който е в ущърб и вреда на България. Молиме те, благослови всички наши сънародници и пази ги и помагай им, които са пръснати по целия свят, където са като странници в чужди страни. Благослови нашите брати и сестри в Израел, Господи, и там има гонения, навсякъде има гонения против християните, защото Ти си го предрекал, Ти си пророкувал, че ще ни гонят, ще ни изгонят от синагогите, ще ни обвиняват, ще ни хулят. И особено Те молиме за нашите брати и сестри в Турция и в арабския свят. Господи, ето аз не знаех и мислих, че Египет са арабска страна, защото чувах от проповедниците, Египет е символ на света, Египет е символ на Сатана. А се оказа, че там има 8 или 10 милиона християни. Моля Те за тия наши брате в Нигерия, в Северна Корея, в Китай, където ги преследват, някои ги избиват, в Индия, Пакистан, в Индонезия, наши брати и сестри, Господи, дай им двойна, тройна благодат да устояват до край. Помогни ни от целия свят християните да се молим едни за други, за да устоим в изпитанията и Те молиме да опази църквите в България от ересите, които долитат от чужбина, от лъжливите религии, които идват от изток и запад. Моля Те, помогни ни да се държим на чистото и свято Твое Евангелие, на Божието Слово, записано в Светата Библия. Да не се покланяме пред никакви авторитети, които изопачават писанията, но по-добре да ги изобличаваме. И то жестоко да бъдат изобличавани, както е записано в превода на свети Неофит Рилски, макар че Вселенския патриарх не одобрява това жестоко изобличаване, но по-добре е да бъдем изобличени жестоко, отколкото да бъдем гаделичкани и да се събудаме в огнения пъкъл. Затова Те молим, Душе Святи, молиме Те в името на Господ Исус Христос, изцелявай ни, утешавай ни, изобличавай ни, спасявай ни, помагай ни, насърчавай ни. Алилуя! Слава Тебе на името Ти, Господи, благодариме Ти. Молиме Те, Господи, с Трабаня, и за уния брата и сестри, които се събират там на Болина Ливада, двете, трите събрания, благославяй ги, пази ги от отклонения, пази всички наши брати и сестри в Стара Загора, пази ги в Пазарджик, в Пловдив, в Варна. Моля Те, Господи, тия, които са се присмели на мирния договор, Господи, ето Ти предупреди от небето, които го отвърлят, които се присмеят на мирния договор, няма да бъдат изцелени, ако ще хиляди и десетки хиляди да се молят за тях. Ти им предлагаш шанс да се помират с Небесното Царство, за да ги изцелиш. А ето чуваме, че те се присмиват и се подиграват. Вразуми ги, за да не погинат. Говори им на сън в нощно видение. Тресни ги, да се упомня. Слава да бъде ним. Молиме Те за мир в София. Молиме Те за мир в Йерусалим. Молиме Те за мир в Истанбул. Алилуя! Слава да бъде на името Ти. Господи, благослови ни. Сега желаеме всички заедно да Ти се помолиме с молитвата, с която Твоя Син ни е научил да се молим. И като се молиме да казваме: Отче наш, който си на небесата, да се святи Твоето име, да дойде Твоето царство, да бъде Твоята воля, както на небето, така и на земята. Хляба наш насъщни, дай го нам днес, и прости ни дълговете наши, както и ние прощаваме на нашите длъжници.
и не ни повеждай в изкушение, но избави нас от лукавия, защото е Твое царството и силата и славата во веки веков. Амин. Вярно в един Бог Отец, Вседържител, Творец на небето и земята, на всичко видимо и невидимо, и в един Господ Исус Христос, Сина Божий, единородният, който е роден от Отца преди всички векове, светлина от светлина, Бог истинен от Бог истинен, роден, несътворен, един същен с Отца, и чрез когото всичко е станало, който заради нас човеците и заради нашето спасение слез от небесата и се въплати от Дух Святий и Дева Мария и стана човек и бе растна за нас при Понтия Пилата и страдан и бе погребан и възкръсна в третия ден според Писанията и се възнесе на небесата и седи отясно на Отца и пак ще дойде за слава да съди живи и мъртви и царството му не ще има край. И Дух Святия, Господа, живо-горящия, който от Отца изхожда, комуто се покланяме и го славиме наравно с Отца и Сина, и който е говорил чрез пророците, в една свята, вселенска и апостолска църква, изповядваме едно кръщение за опрощаване на греховете, чакам възкресение на мъртвите и живот в бъдещия век. Амин. Господи, издигам тези дрехи пред Твоето лице и те моля, освети ги. Амин. Освети ги с Твоето невидимо присъствие. Амин. Освети човеците, които ще приемат тези дрехи. Амин. И когато тези осветени дрехи бъдат поставени върху телата им, като се съединяваме с Божия Дух. Амин. Амин. В името на Отца, Сина и Светия Дух заповядваме на всички болесни, зли и нечисти духове. Напуснете телата им. Амин. Напуснете душите им. Амин. Напуснете духовете им. Амин. Напуснете домовете им. Амин. Отивайте там, където Бог е приел място. Амин. Не се връщайте. Не увреждайте други души. Амин. В името на Исус. Амин. Амин. Така, може да седнеме, ако има нещо дадено като видение, откровение, но да бъде ясно, защото някакъв път, но другите разсъждават. За брата от Стара Загора. Брата от Стара Загора, да? Дрехите, дрехите. Един кочан сарелица, така да ни стръкстви. Има малко нещо, брате, което си приел, което е храна, но не е Божие Слово. Божието Слово е жито. Нали? Знаем от Божието Слово, че то е жито, от което се прави хляб. И от царевите се прави качамак и кукурузник, повикат. По време на война се меси кукурузник. Има нещо в Стара Загора, което си приел като това, което ние говорихме за брата Казал Пазарджик. По църквите се проповядва, че Дева Мария родила 5 дъщери и 5 синове. Това е абсолютно сатанинска лъжа. Ако Стара Загора го проповядват, не може да получите изцеление. Това е клевета и хула против майката на Господ Исус Христос. Мартин Лютер, Цвингли, Калвин, основателите на протестантството казват, това е безумие. Що за глупост е това да се проповядва, че Мария е родила и други деца? Що за глупост е това? Обаче некога се е проповядвал и сега пак го проповядват и некога имало някои нестории,
които е проповядвал, нали, че тя е, че Исус трябва да се раздели на две. Човека Исус и Бога Исус. Не можеш да го разделиш. И на небето човека Исус и Бога Исус е там и седнал отдясно на Бога. Човека Исус не е останал тука, а Бог син да е отишъл горе. Обаче някой се опитва да го раздела. Не може да се раздели. Не може. Не може. За това дойде тук, за да заведе човеците горе при Бога. Това е целта му. И затова внимавайте какво приемате като учение. Внимавайте сега, брат Кирил, обещаха ми Димитър и Поли да го напечатат, това че все още ги няма нещо, те може да имат проблеми. Нали, брат Кирчо е написал няколко, извадили тия неща за братята и сестрите. Майката на Яков, Йосиф, Симон и Юда е другата Мария, за която пише, че е била на Голгота на кръста, заедно с майка му, заедно с Мария Клеопова, заедно с Мария Магдалена. И тя се казва другата Мария. Ма то в писанието го пише Мария Йосиевата майка и Якововата майка. То си го пише, че тя отделна. То е записано, то го има. Йосиевата майка. А тия еретици го изопачават и го говорят. Ето брата ви говори в Пазарлик. Същата лъжа. И вкарват под проклятие точно евангелските християни. Защо? Защото ми имат доверие. Искам се. Проблеми. Католиците и православите нямат проблем. Какво? Света Богородица да имала други деца. Каже някой православен, той ще вади очи. Те на някой католик. А точно тие, които са най-просветените, защото приехте някакъв професор или доктор, някой е дошъл и казал, но той е професор и фалшив. Той е лицемер, той е фалшив. Дошъл от Америка. Когато дойдох от Америка, някаква жена, не знам дали сте били на тая конференция в долу в Дружба, каква беше тая зала, фестивал. Какво ми е доме? Фестивал, нали беше тая? Универсиал. Фестивал. Не, не е в Дружба, културния дом. Академик. Не е в Дружба. Академик стадион. А-а-а. И после имаше долу в фестивал, нали аз не ги знам, едната е фестивална зала, дойде от Америка, по къси панталонки и се качи на авона и почава да проповядва на червена, нагласена и казва, в Израел само проститутките са покривали главите си. Живо ли още? А? Живо ли още? А, не знам дали жива, американка, беше и си отиде. И жените се оплаши. Отидах аз в Израел и има една снимка на жените на пазара. В Битлеем жените на пазара всички са с бели покривки. То, горещо, там жега и те са с бели такива кърпи. Е тия жени там на пазара всички проститутки ли? Това е лъжа, за да може да свалят покривалата и да се молят нашите сестри и да нямат успех. Да нямат успех. Добре, брат Христо, да го кажа. Когато лодките са и лодка, каквато и за море, за река, по-скоро за морето, ги изкарват на брега на ремонт, ги слагат на едни специални такива поставки. Станалци. За кое? Така, виждам за сестрата с стомаха, част от такава лодка как е сложена на такава поставка на брега за ремонт. Част от лодка за поставяне на брега за ремонт. Изтегляне на брега. Лодката не върви. Да, не. Сестро, участвала си в някаква домашна група с стомаха. Участвала ли си в някаква домашна група да се молите? Домашна група? Молитвена група съм била. А сега? Сега не. Тая лодка означава домашна група. На трупчета. Но тя е на брега. Не, не, не. Демек не е действаща. Еми да. Освен тук, освен в другите събрания, имайте и домашни църкви. Апостол Иоанн пише до домашната църква на госпожата Еди Коясни. Нали? До домашната църква. Има домашни църкви.
И семействата, които сте вярващи, като сестра Цецка, Васил, направете домовете си църкви, бе хора. Направете домовете си църкви. Ние се молиме, Господи, всички домове на християните да станат църкви и телата ни храмове на Святия Дух. И го пеем. И тогава тая домашна църква, нали, няма да имаме проблеми, ако се молим. Ако се молим едни и за други. Молите ли се да... А, не. Молите ли се заедно? Ами не ни е удобно. Е, от кого ти е неудобно? От Васил ли ти е неудобно? Нали? Ели, не ти е удобно от мъжа ти, не ти е от... Брат Димитре, вие молите ли се дома обаче? Всяка вечер. Чувате? Всяка вечер четем една глава. И обща молитва, нега се води, съвършваме с очи нас всички. Добре. Направете домовете си църкви. От баща ми още. Това е предадено още от баща ми. От баща му. Така се получава един навик, благословен навик, да се молят домашните, да се събират вечерно време, да се молят преди да вечерят, да благодарят като са се навечерили. Нали, евангелските християни казват православни, те са номинални, те не знаят. Обаче аз познавам много православни, че след като се нахранят, стават, изправят се и казват: благодаря ти, Господи, че ни нахрани със земните си блага. Не ни лишавай от Твоя мир и от Святия си Дух. От небесното царство. Благодаря, че ги е нахранил. А ние благодарили ви, като се наядем или се отместим и забравим да благодарим. И той е навик, тия хора го свикват и го предават на децата, децата на внуците, и този навик е чудесен, да се молят, нали, целото семейство. Добре, по-натам. Когато призова Господ Свети Дух да ни изцелява, идва благодат. Така почувства го като благодат. Нали, това, че всички извиквате Алилуя, означава, че ви докосна Святия Дух и ви вярвайте, че ни е изцелил. Не само да ни докосне, но ако повярваме, че ни е докоснал и ни е изцелил, ще го получим. Такава благодат почувства, когато се молеше управница Господ да ги вразумява, да не приемат закони в ушът на страната. Да, Господ ще ги вразумява нашите управници да не вземат противодържавни и противонародни закони. И за твоята двойна сестра ни виждам така маса и една топка тесто. Умесено е, може изглежда, че трябва да се сложи. Не знам дали баница ще стане, дали ще стане хляб, не знам. Да, трябва да стане. Така. И нещо ще кажа, мисля, че не е от света, защото с нощи поглеждам сенота какво ще е време да взема чадър и там дават акценти от това и гледам нещо пак размирици в София. И викам: Господи, кой е това? Ама не ми се рови. И чувам така, това съм го забравил. Това е театър с постановка Заглавие и роптание, чието режисьори използват глупови човеци за артисти и статисти. За статисти, да. Глупови човеци на хора да роптанят. Свети Иоанн Златоус казва: не отивайте на сборищата, на митингите, защото там се радва дявола. Там се радва. Няколко пъти се молих за изцеление от различни болести на различни хора. Първия път виждам един човек, коси ливада с машина. За сестрата, която е с гастрит, според мен е най-доброто лекарство, и това го пише в Библията, е изповед, молитва и пост. И пак... Имаш ли мирен договор? Да, имаш. Там по него, това, обелезваш си, тука ми има. Трябва да ти кажа, че и генерали, и доктори, и не знам, кои са ми казали, имаме на много места, и мен ми има, и него го има, и него го има, и теб те има. Нали, няма човек, който да го няма. Няма такъв. Единствен праведник е само Исус. Друг не. Така, за, пак за изцеление от различни болести ми се даде: ако имате вяра колкото синапово зърно, изцелението ви ще бъде. Има условие, вяра. Ако вярваме, Святия Дух ни докосва, но ако го пуснеме, той ще извърши операцията и ще ни изцели. Но ако кажем: абе, не знам, някакво
изживяване, някаква емоция там усети, ама дали е от Святия Дух, дали не е, тогава няма да стане. За братята и сестрите, които ни гледат по цял свят, виждам една бяла мечка на полюса. И така в мене идва, че дори и на полюса ще ни гледат. И в Аляска, и къде ли не. След като в Америка ни гледат, няма начин в Аляска да няма възможност. Мечките, само не. И пак за изцеление от различни болести, в каквото повярвате, това и ще ви бъде. За сестра Ани, за укрепване, виждам я да държи едно бяло цвете, може би е маргарит. Така като го виждам, е маргарит. Нейната молитва е нейния внук да се венчае и да види наследник, някой да имат деца. За съжаление, той нито иска да се венчае, нито иска деца. За съжаление, е в много младежи по света, защото, нали, между, за съжаление, между вярващите, аз съм слушал брата и сестри, които са се оженили, викат, за какво ми е да създавам главни за пъкъл. Не мога да ги възпитам. Света ще ги грабне от детските гради, училището. Ами ще ги държаш близко до себе си. Ето, чуйте го, брат Димитър. От времето на баща му, молитва, децата като се ручат от мънчки, и то им е приятно, и те знаят писанията и се молят, пак и да сгрешат и да паднат, може да станат. Господ е милостив. Но, айде бе, Тодоре, айде бе, ожени се, искам да чуя, че имаш наследни. Добре, бабо, добре, лесна работа и така. Дамо пак това тесто да се замеси и да се опече. Присмелите се на мирния договор по темата горко им. Аз вярвам, че това директно Бог го даде от небето. Ще унищожа земята от това извратено и нечестиво поколение. Ще очистя. Ще очистя земята от това извратено и нечестиво поколение. Господи, какво да направим? Всеки да се помири с брата си и да сключи мирен договор с небесното царство. Господ го предлага и ни дава мирен договор. Отричаме ли мирния договор? Следва очиства. Дали ще е коронавирус, дали ще е вулкан, дали ще е гърмотевица, не знам, но следва очиства. Отхвърлиш ли мирния договор? Така е по време на война, по-силният праща или по-слабия праща и проси мир. И по-силният му дава условията. Условието е да се помириш с братите и сестрите и да сключиш мир с небето. Не искам мир. Който не иска мир, мира за него има, казва секира. Нали, кой беше? Български хал. Който не иска. Крум. За дрехите виждам един кацнал бял глава. В понеделник забравих да кажа, поне се молихме за вероучение. Имах едно видение, една голяма твърда скала. И знаем, че когато водата капе върху една скала, тя започва да се разрушава, да се разцепва. Тук става въпрос не за канарата Христос, а за нашето каменно сърце. А водата, която капе отгоре, е живата вода на Исус Христос. И така имам и тези думи, че вероучението ще стане на Божието време и по Божия начин. Така че ние може да се молиме, това е голяма подкрепа. Обаче мисля, че Бог ще нагласи нещата така, че просто няма да остави възможност на тия, които се противят и накрая ще приемат вероучението.
Бог да ви благослови. Брат Димитър, имаш думата. Аз не искам. Господи. Искам да споделя само две неща. Съвременните християни имат два проблема, а сами си ги създават. Искат да знаят Божията воля, искат да знаят и не вярват в истината на Божието Слово. Дали е така, дали не е така. Почват да търсят ръчници, обяснените, ама на латински знаят така дума, на гръцки е такава дума, да може по някакъв начин да й нагласи Словото по своите виждания. Да си го нагласиме Словото, както на нас ни удейства, нали? Другият проблем е дали да отида там, дали това Божията воля. Чия е земята? Господне. Ми Господне. И където, ми където да бъдеш, че си в Господната земя. Какво трябва да вършим? Какво иска Бог от нас? Да бъдем свят. Дали ще си в тази страна, дали ще си в една страна, ти трябва да си свят. Какво питаш, каква е Божията воля? Трябва да повярваш в Исус Христос. Той казва, това е Божията воля, който види сина и да повярва. Еми, що не вярваш? Това е Божията воля. Що питаш, каква е Божията воля? Каква е Божията? Да бъдем святи. Къде? Еми, където да си? Какво да правиш? Ами каквото и да правиш, трябва да бъде за Божия слава. Какво питаш това? Това ли да правя, онова ли да правя? Каквото искаш да правиш? Ама трябва да славиш Бог. Това е Божия това. Ама ние не вярваме в истинността на Божието слово. Това е проблемът. И искаме да знаем Божията воля. Ами Бог е казал Словото си, какво му е неговата воля. Що питаш каква е Божията воля? Тя е тук. Ама ти не вярваш в Словото. И искаш да приготвиш Словото към твоите виждане. Това е което е съвременните християни. Не вярва в Божието Слово. Истинността е на Божието Слово. Що го каза тук, значи е истина. Няма какво да питаш, да търсиш речници, да търсиш обяснение. Той го каза. Какво да правим? Ами да се слави Бога. Каквото ще да правиш, трябва да славиш Бога. Ма дали да правя това? Ами ако Божия слава, прави го. Ако не е Божия слава, мисля, ще го правиш. Това е проблемът. Истинността на Божието Слово. Каквото е казано, това е истина. Коя е истината? Ами Христос е истина. Що търсиш, коя е истината? Аз съм истината. Що търсиш, коя е Божията истина? Ами Той е Христос. Дали да отидам там? Ами вървиш по пътя. Кой е път? Ами Христос е път. Защо питаш дали да отидам там? Дали да отидам там? Ами това е пътят. Трябва да вървиш по не. Затова истинността на Божието Слово. Каквото и да правим, да бъде за Божия слава. Където душ. Каквото и ще да ти постигне, как може в това състояние, в което аз се намирам, да се слави Бога. Когато влезах в първия ден в ареста на разпит и викам сега, какво трябва да правя? И викам благовестителя, си благовестител, където се намира. Това е благовест. Където да се намирам, благовест. И тогава ме предупреди след обеда. Ти вика да не вземеш да проповедваш. Викам, аз няма да проповедваш. Ще отговарям на въпроси, които те ми се дават. И те почнаха да ми задават, защото влязах вът и те ме гледат. Ама гледат, че не съм уплажен, не се страхувам. Апетиция има, храни се. И те, ама как? Ме другаха, той да така се страхуват и не могат и отслабват. А ти какво не ще правиш? Какъв си? И ето какъв си. Почваш да изяваш. Да говориш,
онова, което те повре, където да си, ти си благовестител. Какъв? На което и место да бъде, ти си на Божията място. Господ не е земята. Всичко е моето. Ама да, Господ не е земята, е моя. Тя е моя наследство. Това казва Христос. Че онова, което е Господ го е създал, то ми е наследство, дадено от Христос. Какво питаш? Дали да отидете там, дали да отидете там, дали е това Божието. Ами където е да си, ти си благовестител. Ти си свидетелстваш за Исус и онова, което си, кои правиш за Божия слава. Това е, което ни трябва. Истинността на Божието слово. Не се заблуждава. Ама той е казал така, то си негов проблем. Не е мой проблем. Мой проблем е какво Христос е казал. Не какво казал този. Какво казал, какво Христос е казал. Ама той святия казал, мен ми трябва какво Христос е казал. Защо? По това слово ще бъдем съдени. Не, дали той святия казал, дали он е патриарх казал така. Словото. А Христос го казва. И това е проблема. Христос е казал какво да правим, какво да не правим. По какво ще отговорим, по какво няма да отговорим. Истинността на Божието. Словото, което ви говорих, какво казва? Дух и истина. По думите си ще бъдеш съден, по думите си ще бъдеш управлян. И сега, искам, ако имате възможност, да четете църковната история и там ще видите, че всички тези модерни неща, които се лазят, те се повтарят и ги има там в църковата. Тук брат Петър говори в начало, възстановяване, всичко ще бъде възстановено, ами това ще се от Ориген, а по катастаси сега. Всичко ще бъде възстановено. Грехове, всички човеци, всичко и агри, всичко ще бъде възстановено. Това е апокатастасис. И води още от Ориген. Значи още да възстанов. Така че всички тия нови, които се лансират лъжеучени, са скива в църквата още при апостолите. Така че четете словото, четете историята на църква и вижте какви неща се опитва Сатана да вмъкне в църквата. И сега се опитва да върши също. Имаме крива представа какво евреите са разбили под братство. Ние сме братя с братите. Петър. Да. Защо? Ама, ако от моето семейство ние сме кръвни, ама може да съм 50 души, ама ние сме от този дом, ние сме брата и сестри. Това е основата. Ама ние, неговите брата и сестри са между нас, ами разбира се, че съм между не. Той има много брата и сестри, които са негови братовчеди под, от негов дядо, от негов чичо. От него уже. Ме знаете ли, че Клеопа му е чичо на Исус? По линия на Йосиф му е чичо. А, Клеопа. А неговата жена? Мария. Мария. А неговите, а нейните деца? Яков, Юда, Йосиф. И ето ги брати. Симон, Йосиф. Ме те са от същия съжрод. Да. Те са от същото семейство. И аз имам много брати. Аз имах 16 души братовчеди. Първи братовчеди. Господ ги прибрал всички. Само аз съм останал. Благодаря обаче на вас за молитва. Чи ми споменавате молитва. Това е чудесно. Аз вкарам 95-та година. И често пита, защо Господ ме държи? И спорех с братът и ме викам много работа да върши да върши. Имате, така е. Така е. Амин. И Господ ги благослави. Амин. И благодарим за бъдете на вас, на цялата църква.
Господ иска да го славим. Нали чухме? Амин. Да. Живея ли, умирам ли, Господ е благословен. Господ е благословен. Амин. Каквото и се, да бъде името каквото и състояние да се намери. Амин. Как може в това състояние, в което се намери, да се слави Бога? Амин. Да бъде за прослава на Бога. Това е, което Бог очаква от мен. Очаква от мен. Да славим Бога. Бог да ни благослови. Истинността на Божието Слово. Свят, свят е Господ. И едно, което Бог е казал, това е Неговата воля. Амин. Бог да ни благослови. Амин. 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 Айде да изберем. Свят, свят е Господ. Може да изправим. Свят е Господ. Бог наш е Благодарим ти за днешния ден, който преминава. Ние те благодарим за тази възможност, с която ни даваш. Да се събираме, да общуваме помните, да се срещам с Тебе, Господи Исус. Ние вярваме, че Ти си между нас, защото това е Твоето обещание, а ние вярваме в Твоето Слово. И Ти благодарим, че си между нас. Благодарим Ти, че ни просвещаваш. Благодарим Ти, че ни наставляваш. И Ти се молим, благослови всеки. Ти знаеш нуждата на всеки човек. Пред Тебе от всичкото, но и Ти благодарим, че Ти ни изцеляваш, че Ти ни служи, че Ти ни освещаваш, че Ти ни водиш в пътя на Твоята правда. И сега благодата на нашия Господ Исус Христос да бъде с всички нас, с умовете ни, с чедата ни, с църквата си на това място, с църквата си в цялата наша страна и в Христовата по целия свят. Сега и през векове. Амин. Амин.